Добро утро! Деня започва с мен Христина Христова и с Владимир Ковачев, Румен Йовчев и Иво Бързаков. Успешна нова седмица от целия ни екип, уважаеми зрители. Редактор днес е Васил Детелинов. Професор Асен Балтов, директор на болница Пирогов, ще бъде мой гост в минутите след 8 за състоянието на болниците година след началото на най-големия стрес-тест, на който бяха и са подложени. Ще говорим, разбира се, и за ваксините. След малко може да видите нашата фейсбук страница и анкетата. Днес ви питаме, ще се вакцинирате ли? Атанас Катов, за него също ще си спомним. Знаете, загубихме го в петък. Какво още сме ви приготвили в предаването днес, ще ви кажем след малко. Ред обаче сега първо да научим и какви са акцентите в новините в понеделник сутрин. Румене, здравей! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители. Следим днес, само да, така да акцентирам. Централната избирателна комисия започва да приема документи за регистрация на партии и коалиции за изборите, които предстоят на 4 април. Темата за коронавируса, както при теб, така и при нас, отново ще бъде засегната доста така детайлно. Очакваме новите 17550 дози на Pfizer. Новозаразените у нас за последното нощи е 182, подробностите след малко и още една така тема, която ще следим от международните, така акцентирам на нея, в Гърция ще се влиза задължително с PCR, който трябва да е направен не по-рано от 72 часа и това ще бъде до 22 февруари. Доста позната мярка, да. От това са, разбира се, са спестено е на шофьорите на камиони, така че за пътуващите, които минават свързано с бизнес, основно шофьорите на камиони ще им бъде спестено. Това е важно, да. Позната мярка, знаем, че така се случват нещата в нашата страна. Има условия за българските граждани, че когато каснат могат да се направят такъв PCR тест в рамките на 24 часа. Какво е спорта, Иво? Спорта ще си говорим за това, кой стана герой за Барселона във вчерашния ден. Не беше Лионел Меси, друг футболист. Донесе победата на Барселона в Ла Лига. Разбира се, ще обърнем внимание и на най-значимото спортно събитие в Америка. Става дума за Супербол, който завърши преди около час. Добре. А какво време ни очаква, Влади? Топло продължава ли да бъде и днес? Да, продължава да бъде топло и доста ветровито. Това е и акцента в прогнозата. Силният югозападен вятър на места, който днес ще достигне 100 км в час, особено в източна България и северно от склоновете на планините. Той ще задържи температурите доста по-високи от обичайните, така ще се задържи и в близките дни. Ще преобладава облачно време, подробности в прогнозата. На дадени места обаче е доста ветровито, така че обезопасете и днес балконите си. Предупреждение от първа степен код жълто за пориви до 100 км в час. Повторим на места. Да, нека да го кажем отново. И така, уважаеми зрители, благодарим ви, че днес започваме дни си заедно. Останете с нас до 9. Има защо. Понеделник в денят започва. Две жени пострадаха след хвърлени камъни по влака Пловдив-Асеновград. Наживо, какво е състоянието им и защо зачестяват подобни вандалски прояви? Топлото време в Европа донесе прах от пустинята Сахара. Директно, замърси ли въздуха метеорологичното явление? Започна третата фаза от вакцинацията срещу COVID-19. Готова ли е здравната ни система за нова вълна на коронавируса? Гост, директорът на болница Пирогов, професор Асен Балтов. След трагичния инцидент с Атанас Катов в Хималаите. За стремежа към изкачването на високи върхове. Разговор с алпиниста Дойчин Василев. Защо ВМРО решиха да участват без партньорите от Обединени патриоти на предстоящите избори? Говори председателя на предизборния щаб Юлиан Ангелов. Ние ще направим сега обзора на темите по света и у нас с нещо, което следим в новините с тревога. Не само защото загубихме Атанас Катов в подножието на К2, а защото и тримата алпинисти, които преди няколко денонощия тръгнаха към К2, все още са в неизвестност. До вчера хеликоптерите на армията не успяха да намерят никакви следи от тях. И тази сутрин хеликоптерите не откриха следи от тримата алпинисти. Пакистанецът Алисат Пара, Хуан Пабло Мор от Чили и исландецът Джон Снори. Бяха направени огледи от всички възможни страни. Те достигнаха до 7000 метра, но заради силния вятър не успяха да продължат изкачването. Спасителите търсят възможни места, където евентуално да са паднали или да се опитват да се върнат. От хеликоптерите следи търсили и ръководителят на експедицията Чанг Дала и синът на пакистанеца, който е бил с тях преди да тръгнат към най-опасния участък до върха. Видимостта на лагер 4 беше много малка. За съжаление не открихме никакви следи.
Времето продължава да се влошава. Пътят до върха е коварен дори през лятото, а да се доближиш до К2 през зимата граничи с нечовешкото. Студ 40 градуса под нулата. Вятър 80 км в час. Въпреки това, първата зимна експедиция беше организирана смело. И в интервю за БНТ в началото на експедицията, българинът Атанас Катов сподели, че няма търпение да се включи в нея, след като цяла година пандемията лишила алпинистите от експедиции над 8000 метра. К2 бил в плановете му за лятото, но пандемията го отложила за зимата. През 2020 година, като нямаше експедиции и някакси като разбрах, че се организира зимна експедиция, реших да предизвикам себе си с нещо много сериозно. 20 години, 8 опита, никой не е стигнал до върха. Тази година успяха. На 16 януари 10 алпинисти от Непал. Истински триумф, но го помрачи трагедия. В същия ден, по пътя от лагер 1 до базовия лагер, загина опитният алпинист Сержи Минготе. На 5 февруари планината взе и Атанас Катов. А надеждата за тримата издирвани алпинисти е на изчерпване. Надеждата е малка. Изчаква се нов времеви прозорец. Може би утре ще може да бъде извършен нов полет. Зимното изкачване до един от най-трудните върхове будило страх дори у шерпите. Това разказваше самият Атанас Скатов. Има малко страх в шерпите. Един шерп дори се замина. Двама-трима с измръзвания, които няма да продължат повече. Съжаление, студ, комбинация с силния вятър ги плаши дори и тях. И дори когато стоиш само на базов лагер, е много трудно изцеляване, защото всяка вечер най-топло се спи на минус 25 палатката, минус 25 градуса по Целзий, се спи всяка нощна палатка. Когато ти измръзнат още в лагер 2 на първа ротация, просто си, ти няма как да продължиш повече нагоре, защото болката е страшна. Днес екипът на Скатов написа във Фейсбук, че експедицията му на К2 не е неуспех, а пример за сила, вяра, борбеност и упоритост. Консулството на България в Пакистан оказва пълно съдействие на близките на Скатов и на годеницата му, която го видя последно в базовия лагер, преди да го изпрати на път за върха. Тръгнахме заедно и се прибрахме заедно, но не по начина, по който си го представях. Изкачват ли се или се покоряват върховете, думи и на спомен за Атанас Скатов. Малко по-късно в предаването ще говорим с Дойчин Василев. И към другата тема, която ще следим и днес в ефира ни, започна третата фаза от имунизацията срещу COVID-19. Първите дози от ваксината AstraZeneca, които пристигнаха, бяха поставени в Пирогов. На този етап ваксинацията влизат служители, участващи в поддържане на основни за обществения живот дейности, както и заетите с изборите. Продължава ваксинацията и на медици и учители, които влизат в първа и втора фаза. На опашка за ваксина. Пазителите на дозите, служителите на държавното предприятие Булбио, които посрещнаха доставката от AstraZeneca, днес се оказаха първите, на които им бе сложена доза от нея. Тук и там, на двете места. Тя е на 76 и без колебания дали трябва да се ваксинира. Огромната група журналисти, която я очакваше, вероятно я смути повече. Не ме притеснява, защото в Англия те започнаха да ваксинират най-напред възрастните хора. И кой знае какво ни се случи. 2800 флакона с ваксината на AstraZeneca пристигнаха предсрочно у нас вчера вечерта. В един флакон има 10 дози, по 0,5 мл всяка доза, така че той може да стои на стайна температура до 24 часа, без да е отварен. До 6 часа, ако е отворен. Лесното съхранение е едно от предимствата на тази ваксина. В това се убедиха и лекарите в Александровска болница. Честито. Благодаря. Не разреждаме, не губим време. Тегли се, темперира се и се поставя. Притеснение е голямо, но се оказа, че не е толкова страшно. Имаше ли значение за вас с коя ваксина ще ви ваксинират? Не, няма. Мисля, че която и да е от трите, ще има резултат. За да се ускори вакцинацията, всички дози на оксфордската ваксина от доставките през февруари ще бъдат поставени без да се пази втората доза. Тя може да бъде приложена и след 2 месеца. В рамките на месец февруари се очакват над 360 000 дози.
повече се очакват през месец март. Така че 300 000 ще могат да бъдат направени буквално в рамките на следващите две седмици, а вече следващите, които идват, ще бъдат евентуално за втората доза, която се очаква да бъде не по-рано от 60-я ден. Членове на избирателните комисии ще бъдат вакцинирани утре. Ще се вакцинирате ли? Това ви питаме днес на нашата Facebook страница. Плаващи сметища се носят по река Дунав край Русе. Отпадъците, които са били изхвърлени от хората на брега, вече са във водите, след като нивото на реката се повиши. Очаква се, че за почистването им се грижат единствено природозащитници. Купища пластмасови отпадъци, заплетени в дървета. Това сметище е до понтон номер 13. Това е нещо безумие. Какво е мизерия? Щото е там има щекари. Той се събира, има отдолу храсти. Подобна е ситуацията и до другите понтони. Бреговете на Дунав са държавна собственост и за тях отговаря областна администрация. Оттам обаче обясниха, че почистването на отпадъците е задължение на собствениците или ползвателите на понтоните. Според рибарите, те не си изпълняват ангажиментите. Щом се дигне нивото на Дунава и се събират бакулците тук. Те, докато е сухо време, трябва да се почисти. И тия, които ги държат тия понтони, те трябва да си ги почистят. Няма кой друг да ги почисти. С премахването на боклуците по река Дунав от 3 години са се заели природозащитници от туристическо дружество Приста. До сега са организирали 8 акции около островите и са извозили камиони отпадъци. Основно пластмасови. Бутилки и опаковки. Стиреопор. Идват от хората по села, по градове, по край Дунав, по край реките, по които се вливат Дунав, незаконни сметища. Всичко всеки се изхвърля на близкото дере или река, там отпадъците. Реката ги подкарва, влиза в Дунав. Природозащитниците призовават хората да бъдат отговорни и да не замърсяват бреговете на Дунав. Нова наредба ускорява премахването на изоставените автомобили в София. При какви условия, вижте. Този изоставен автомобил в парк Гео Милев се е превърнал от движимо в недвижимо имущество. Причината – в него се е настанил бездомник, който превърнал купето в свой дом. Случаят е прецедент за районната администрация, тъй като има прокурорска забрана за местене. Така при ремонта на улица Лудвиг ван Бетовен, строителите са принудени да намерят решение на проблема. Понеже мястото беше вътре в рамките на самия парк Гео Милев, автомобила сега е обграден реално от новоизградения от нас път и паркинг. Кметът на район Слатина Георги Илиев получава и друг необичаен сигнал. Жител на квартала издирва стария си автомобил, който за последно е бил паркиран зад блок в квартал Изток. Оказва се, мъжът се е сетил твърде късно, тъй като колата била върната за скраб още в края на октомври миналата година. Реално това са 4 години, откакто му е изтекал годишния преглед. И сега изведнъж открива, че автомобила му го няма. Това не е единичен случай, защото всъщност са квартала и улиците и самите паркинзи вече са превърнати в гробища. В район Слатина годишно се поставят предупредителни стикери на около 200 коли. След като от 8 януари вече не е нужно да се чака 2 години след изтичане на последния технически преглед, обозначените превозни средства са с една четвърт повече в сравнение с преди. Според новото правило, след поставяне на стикера започва да тече 3-месечния срок, в който собственикът може да премести сам автомобила си. Ако това не се случи, следва принудително извозване до площадка за разкомплектоване. Там фирмата е длъжна в най-малко от 14-дневен срок да пази тези автомобили. Ако през това време собственикът или упълномощено от него лице иска да върне автомобила обратно, трябва да заплати съответните такси, които е направила фирмата. В експертната комисия, която набелязва колите за премахване, участват екологът на района, полицай и инспектор от общината. Гражданите могат да подават своите сигнали първо към районните администрации, в столичен инспекторат на официалния имейл, в деловодство. За един месец са стикирани 238 автомобила и 36 са принудително преместени. Годишно в София се установяват около 2000 превозни средства, които подлежат на премахване. Екип от 12 архитекти и хидроинженери ще превърнат реките Перловска и Владайска в любими места за култура, спорт и забавления. Двете концепции вече са подкрепени от главния архитект на столичната община, Здравко Здравков, който предложи и какви да са първите стъпки за осъществяването на идеите. Бихте ли слезли долу да се разхождате на Перловската река? Да, защо не? В канала долу?
Ако стане парк, ако има условия, каквато... Условия с голямо удоволствие, но това не е Сена, това е Перовската река. Фестивалът реките на София вече доказа, че Перовската и Владайската реки могат да са нещо повече от канали. В края на миналото лято събитието събра стотици хора, които заедно опознаваха тази неразкрита част от града. Концепцията за Перовската река включва атрактивна рампа за достъп до реката, места за арт-събития, спорт и храна. За Владайската река идеята е под Лъвов мост да се разположи модерен битак, а достъпът да е с помощта на строителни скелета, украсени с висящи градини. Ние разчитаме на малки стратегически точкови намеси, които да тестват какво е възможно в тези пространства по безопасен начин. Хора, които имат визия за реките, позитивни са, били са в чужбина, видяли са как е там, искат да направят София по-зелен и по-европейски град. Хората се притесняват основно от това, че как реките ще придойдат и ще отнесат всичко, но ако се загледате в реките, има доста съоръжения, тръби, всякакви премоствания, които оцеляват на прииждането на водата. И точно затова имахме в екипите хидроинженери, инженери и конструктори, които имат някаква представа какво би било устойчиво. Планираната покрай Перовската река велоалея, освен различна, ще е и много полезна, защото на колездачите няма да им се налага да слизат от велосипедите на всеки мост, както е сега. Едно от най-отровните животни на планетата, синьопръстеният октопод, вече може да се види в природонаучния музей в Пловдив. Този вид октопод, макар и с миниатюрни размери, може да убие едновременно над 20 души и за отровата му няма антидот. Запознайте се с Окти. Той идва от Индонезия и все още се адаптира към новия си дом. От 5 години се опитваме да вкараме това животно в България. Така доста трудно беше транспортирането му. Това реално е най-отровното животно на планетата. Може да убие с едно хапване до 25-6 човека. Синьопръстеният октопод обаче напада изключително рядко. Може да пусне отровата си единствено в момент, в който бъде много сериозно притеснен, ако се опитате да го хванете с ръка, да го смачкате. Въпреки че оглавява класацията на отровните видове, този октопод не е дълголетен. За съжаление, живеят доста кратко. Този вид година-година и половина при добре създадени условия. Храни се с скариди, малки ръкообразни. При нас ще го храним основно с скариди. Още в първия ден от идването си тук, в Природонаучния музей в Пловдив, най-отровното животно на планетата през целия ден се радваше на огромен интерес. Освен опасния миниатюрен октопод, в музея могат да се видят и някои от най-отровните риби на планетата. Риба камък, риба балон и риба скорпион. Българи, живеещи в чужбина, изграждат детски кътове в държавните болници у нас. Идеята е на дамите от благотворителната организация Ангели за България в Лондон, но каузата подпомагат наши сънародници от всички континенти. Само за няколко месеца са обособени специални кътове за най-малките пациенти в болниците в Благоевград, Дупница, Ихтиман, Самоков, Велико Търново и Пазарджик. Вижте повече. Доброто е заразно и когато направиш едно, винаги искаш още и още. Така започва разказа си Анелия Траянова, един от ангелите в благотворителната организация Ангели за България. Всички искаме да направим това добро, да видим тази промяна за болниците и се надяваме, така доколкото ни позволяват средствата и събраните дарения, да успеем да оборудваме всяко едно детско отделение в държавните болници. Първият детски кът е изграден в края на ноември в болницата в Благоевград, а ползите от него отчитат и родители, и лекари. Ми доста интересно, забавно е за децата, играят си, защото само в стаята за тях е скучно. А тук, ето виждаш го, веднага почна да играе. Тък стаята само се тътна лекулото и само хленчето, особено как сме по-малки, не можеш да обясниш на детето, че трябва да се ти, нищо те не прави. Тук ще му е по-забавно и по-бързо, ще мине времето. Надяваме се, че това нещо ще подпомогне така за техния престой и своевременното лечение. Същото оборудване е доставено и в детския кът в Дупница, открит в края на декември миналата година. Оборудването се опитваме да бъде еднакво за всички кътове. Имаме нужда, разбира се, от даренията. Самата организация се финансира от дарения на българи, живеещи в чужбина. Всеки месец отделяме по един и същи бюджет, една и съща сума. Това, което правим е, закупуваме мебели от България и ги изпращаме директно на болниците, а самите играчки са дарения от българи, живеещи в чужбина. Ние ги събираме, опаковаме и ги изпращаме директно на адреса на болницата.
Днес 2-годишният Николай е единственият пациент в отделението в Дупница. Спие, играе си. Постоянно е тук. Тук е все едно по-спокоен, не плаче много. От сестрите го е страх. Това наистина им се отразява добре, защото така или иначе децата, които постъпват при нас в отделението, са малко оплашени. Непрекъснато им се правят манипулации, срещат ни само в униформено облекло, сега пък и с маските и ги е страх, пък това до известна степен успокоява малко, дава им възможност да се отпуснат, да забравят къде се намират, което за нас също има значение, тъй като играта си е един вид лечение. Доброволците от Ангели за България си поставят за цел да откриват по 2 детски къта всеки месец, като за целта са необходими 1000 лева. През февруари нови детски кътове ще бъдат обособени в болниците в Трявна и в Разград. Още сюжети от страната, след малко от нашите репортери. След краткото прекъсване ще погледнем и към отговорите, които ни давате на днешната ни анкета. Питаме ви, ще се вакцинирате ли срещу COVID-19? Очакваме вашите коментари. Впрочем, до момента има леко разминаване между коментарите и гласуванията, защото ако погледнем към гласуванията, повечето от участниците казват, че ще се вакцинират. 31 души за, 20 против. В коментарите обаче сте доста по-критични от тази гледна точка и казвате, че няма да се вакцинирате. След малко още по тази тема. Останете с нас. Понеделник в денят започва. Две жени пострадаха след хвърлени камъни по влака Пловдив Асеновград. Наживо, какво е състоянието им и защо зачестяват подобни вандалски прояви? Топлото време в Европа донесе прах от пустинята Сахара. Директно, замърси ли въздуха метеорологичното явление? Започна третата фаза от вакцинацията срещу COVID-19. Готова ли е здравната ни система за нова вълна на коронавируса? Гост – директорът на болница Пирогов, професор Асен Балтов. След трагичния инцидент с Атанас Катов в Хималаите. За стремежа към изкачването на високи върхове. Разговор с алпиниста Дойчин Василев. Защо ВМРО решиха да участват без партньорите от Обединени патриоти на предстоящите избори? Говори председателя на предизборния щаб Юлиан Ангелов. Това са част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Напомням ви, в нашата фейсбук страница да не започва БНТ. Днес ви питаме какво е отношението ви спрямо ваксините, по-точно ще се вакцинирате ли. Очакваме вашите и въпроси, и коментари. Както знаете, малко по-късно в предаването мой гост ще бъде професор Асен Балтов, директора на Пирогов, за да видим и как върви и вакцинирането с AstraZeneca, започнато именно в Пирогов. Изпращате ни вашите сигнали, разбира се, и за всичко друго, което ви интересува. Нашите репортери проверяват всичко, което ни пишете. И днес ще отворим темата именно с вашите сигнали, що се отнася до буклуци. Нещо, което наистина, за съжаление, видяхме и преди малко какво се случва в река Дунав, малко по-рано в Своге и прочее. Сега това е в Благоевград, ако не ме лъже паметта, Иво Радков. Това е не. Добре. Селата Самоводене и Хотница, област Велико Търново. Добре. И Воратков ни изпрати този сигнал. Непосредствено до пътя между тези села се намира незаконното сметище. Тук от дълго време, пише той, и не се взимат никакви мерки за прекратяване на тази идиотщина. Та снимките са от събота. Ето ги и тях. Можем да ги видим вече. Едно от обясненията, разбира се, е, че там, където трябва да се закарат и строителните материали, и всички други, се заплаща. Но виждате пък и какво е след като някой не иска да си спести едни средства. Такива незаконни сметища са твърде много. Има закана и тя отдавна от страна на Министерството на околната среда и водите, че заедно с кметовете по общините ще тръгнат и ще почистят тези сметища, ще има много по-сериозен контрол. Местните знаят къде се изхвърлят, така че не би било сложно. Но с години този проблем не може или някой не иска да го реши. Още, че и се задълбочава, защото
такива сметища. Сега ще покажем много. Аз също не съм подготвил. Да, малко по-късно ще погледнем. Между другото, от първата снимка се виждаше как цялата шахта... Не е това акцента, но цялата шахта, която е край пътя, е запушена реално. Не може да се оттича водата от нея. Ето тази снимка е показателна, защото това е канала, който трябва да... Да, канала е задръстен с строителни материали, поне така се вижда от тук. Да, но предизвикаме местните институции да си свършат работата и то не само с почистването на това място, е както вече казах и с контрол от тук нататък. Глобени може и трябва да има. Хайде нещо по-красиво. Женя Попова, която ни поздравява с пролетно събуждане. Малко рано е, Влади, за пролетно събуждане. Но пък тези температури напоследък... Няма сезони вече. Малко ни подлъгаха, че е пролет. Само футболни. Да, вижте какви красиви кокичета. В много дворове, градинки може да се видят вече. Надявам се, че времето няма да подлъжи и по принцип другите и дръвчета, и цветя да цъфнат и след това... В край на седмицата със сигурност ще поизмръзнат малко, защото идва сериозно захлаждане, но нека да не изземвам отново. Печем го за сега. Аз имам същите кукичета между другото в двора. А, така. Много са красиви, освен това пък те могат да издържат. Надяваме се. Да вдигаме темата за времето, да не питам Влади защо ни вчера ще бъде слънчево и не беше. Вчера не съм бил на работа. Значи цяла седмица беше, ще трябваше да е слънчево в неделя и не беше. Нещо се обещал на Иво Влади, не знам, не си изпълнил обещанието. Разберете се. После ще се караме сега, не пред хората. Сега не трябва, да. Добре. Хайде с усмивка да преминем към другите свободневни теми. Буковци, обещахме, че това ще бъде един от акцентите и в прегледа на социалните мрежи днес, за съъжаление. Да, наистина, за съжаление. Тази публикация на Станислав Стоянов. Видяхме преди малко в Самоковска, виждате и сега какво се случва в улица Промишлена. В 8 часа започва, Мила, по някое време да помагаш, пише Станислав Стоянов, започва да чисти човека или пък по-скоро призовава и други да се включат, защо не. Ако всеки направи нещо подобно, би било доста лесно, а и по-бързо да бъдат извозени. Тук виждаме строителни материали, неща, които наистина... Всякакви неща, които са излишни на хората, за съжаление, не изхвърлени на подходящото място. Да. Други въпрос е, че изобщо темата за сметищата и трябва ли да има сметища. Хората в нормалните страни са го измислили с заводи, които преработват буклука и прочее. Тук все още си говорим за депа. Да, това е много сериозен бизнес, преработката на битовите отпадъци, като цяло на отпадъците. Тук къде сме? В Люлин? Да, в групата Люлин, Росен Василев. Когато се върнеш от Англия, пише той, иронично разбира се, защото сега ще пуснем клипа и ще видите този шофьор, който очевидно удобно си кара в насрещното. Ето, ами защо ме? Това мисля, че е малко преди пазара, да. Точно така, преди пазара. Доста натоварен участък и с паркирали автомобили. Може би и той това ще каже, че се опитва сега или да се намери парко място, или пък да не знам какво да направи всъщност. Да, действително опасна маневра. Доста нарушение. Вижда се и кой е номера на автомобила, така че ако някой иска да го санкционира, би могло и това да се случи. Тъй като гледаме определена марка, така една от най-хейтените в социалните мрежи. Само да отбележа, че по принцип ние не би трябвало да... Как би трябвало да си правят тези така, глоби и така нататък. Да. Ние не сме катаджи, за да казваме кой трябва да бъде глобен и не трябва, но само ще ви припомня една история с един обратен завой на Ломско шосе, където е два пъти непресечена линия и един моторист загина. Само това ще ви... Да. Тук няма, слава Богу, инцидент, но хубаво е, че го припомняш този случай, защото понякога не си даваме сметка една такава маневра какво би могло да коства. Тогава, и като загина живот. Този моторист, казаха, че ще вземат мерки за Ломско шосе и ще има някакви така, блокове, бетонен или какви ще бъдат, не знам, за да не се правят тези обратни завои. В крайна сметка няма такива. Само да кажа, че наистина доста видеорегистратори вече си сложиха шофьори в автомобили. Тъй подобни клипове и не само биха могли наистина да бъдат сигнал към КАТ. КАТ призовава да се изпращат такива видеоклипове, за да може наистина по хората, които си го позволяват. И след това да се взимат мерки. Да, от някъде трябва да се почне. Сега това е от, не помня, от някои групите, забелязано в София, мисля, че беше. Да, благодаря на Васко. Виждаме отново едно брутално паркиране в велоалея на оживена улица.
То е за малко, виждаме, че не е загасена колата. Не съм гледан дали е паркирана наистина, да. Защото... Няма значение, така или иначе не позволено. Така иначе е влезнал и... Яна Кръстева публика. Не знам дали вие имате същия проблем, но, например, една улица Раковска, тези велоалеи, които са от двете страни, са брутално ограничаващи ширината на пътя и поне за мен едната е безмислена. Така е, но... Наистина, не го оправдава с влизането тук с автомобила. Това е отново предпоставка за... Факт, но ето давам ви като тема, че когато спреш на Раковска, ако да кажем имаш някакъв проблем в автомобила и трябва да спреш, ти реално ще запушиш това платно, което трябва да се движат колите в него, защото няма къде да спреш. Ето по принцип винаги, ако нещо такова извънредно се случи, със сигурност ще попречиш на някого. Ако на светофар се случи, пак ще попречиш на някого. Да, но това са извънредни ситуации. Ако има достатъчно ширина на пътя, няма да попречиш в такава степен. А там, както виждаме, по принцип си има задръстване. Това не е тази улица, да е, но все пак. По принцип, да, не става ясно публикацията, да, не става ясно къде е, но е в София. Мисля, че варненска регистрация беше колата. Едва ли политиката в големите градове, в София включително, е в крайна сметка. Така, шофирането, автомобилите да бъдат изкарани извън централната градска част, да създаде повече пространство на пешеходците, на велосипедистите, така че тук веднага ще изникнат въпросите сега шофьорите, като има други варианти, им е неудобна Раковска да не минава толкова там. Да ходят пеша. Да ходят пеша. Ема... Така, забелязано в София. Продължаваме в тази група. Чисти въздух на София. Неделно. Нали, Влади? Тук ме изненадваме редактора. Не очаквах да е чист въздуха. Чудесен е. Да. Какво мога да кажа? Чудесна картинка. Не знам откъде е. Дайте ми поне някакъв жокер. Е, според мен, това е Стара планина. Виж като брокер. Не знам да ви показваш тия живища. Е, ще хареса ли си нещо? Да. Е, на първа линия се си харесаш нещо. Спасението е било на високите наистина райони на София, в Витоша и Витошката яка. Доста по-лесно се дишаше. Виждате какъв смок обаче в... Нямам представа, нямам спомен. Аз по принцип съм от Овче Купел и си спомням на времето. Влизаше такъв много приятен от планината въздух. Беше много приятно и симпатично. След това и там се застрои и някакси почне да мирише кофти въздуха. Да вие с Хриси сте съседи, значи шрам си от Овче Купел. Да, и мога да споделя същите впечатления за въздуха, за съжаление. Забравила съм какво означава да влезе от някъде свеж въздух, не само в София, но и за съжаление в други градове на страната. Това се забелязва и е проблем, с който институциите все още не могат да се справят. Така че сега дали подобна картина с смог, който ще се задържа, въпреки че ветровитото време би трябвало тук поне да свърши по-добра работа. Малко по-късно ще говорим и за това с синоптиста. София поне подухва, действително, защото има градове като Пловдив, където по-рядко подухва вятър. Така, Стара че, Загора. Не знам, не какво мога да коментирам за Стара Загора. Вятър няма. Почти няма, да. Така е изграден градът, че е на завет, но и там е по-чист въздуха, само да кажа. Виж, Гълъбово и около Стара Загора е различно. Тук, Влади, какво е това сега? Сахара. Да, между другото, не. Интересното, което е, че всъщност и в Европа темата е силния вятър, който пренася прахови частици от Сахара. Нали, както се оговорихме, това може да се види на места и тук, евентуално, тъй като и тук ще има превалявания от дъжд, които ще бъдат отцветени от този въпросния пясък, но ще бъде малка концентрацията в страната. Не, под допустимите норми не е в никакъв случай. Това мисля, че от Андора, ако не се лъжа. Да. Където ски курорта стана пясъчен. Ето, вие си помните, само преди една седмица имаше сняг в пустинята Сахара. Сега пустинята Сахара е върху снега. Да. А кога се очакват тези дъждове в България? Не за друго, да не знаем, да не си миеме колите. След това. Не, в отделни райони ще превалява в близките дни така и така. Така че ще има дъждове. Сега не мога да ти кажа точно къде, за да не се скарваме. Той те провокира и после ще каже, че не си бил точен. Той иска конкретна информация, аз го разбирам. Хората не искат да се намокат. Малко по-късно нашите зрители ще получат конкретна информация от синоптиците в НИМХ, така че ще ги питаме и за времето, и за дъждовете. Една публикация от квартал Гео Милев от вчера. Отново продължаваме темата с буклуците и разбира се, изхвърлянето на огромни такива битови отпадъци, като тези мебели. Знаете, когато се изхвърля такова нещо, хубаво да се извика транспорт. Задължен си да извикаш. Да, а не така да го изхвърлиш на буклука.
Сто за малумник, трябва да си, за да изхвърли стария диван по този начин. Публикацията на Татяна Атанасова. Следващото определение е доста хубаво. Така. Да. Звучно. Да, показване, регионална принадлежност, възпитание. Говорихме за това и в петък с Павлета, и тя точно за това говореше, как за съжаление все повече столични райони това се забелязва. Сега хората очевидно си правят ремонт, което няма нищо лошо, но много ви моля, очевидно никой няма да си хареса този диван или там каквото е било. Трябваше по друг начин да се погрижите за него. Хората променят все пак 10 месеца си под карантина горе-долу. Нормално е малко да се жутят. Хайде, и още е такива... Още една публикация, пак с... Тук, тук и разводи има успоредно. Тук е леко, да, лека закачка в групата, забелязано в Пловдив. Някой започнал ново... Не, не съм аз. Някой започнал ново начало и просто си изхвърлил снимките. Разбира се, за какво съм на човека снимки с... Сега имаше предположение, че снимката е от Италия и че е стара, но така не, че тя е винаги актуална. Когато някой започва ново начало, е логично да изхвърли на... Да сложи други вече на стената, най-много. Можеш и поне рамките да запази. Доста неща ми минават през акъла. Може би някаква асоциация това, че... С тези снимки... Не, че те... Аз не съм съженил. Тези снимки са оставени там. Мислиш, че... Някаква преправка мисля, че... към определението на човек, за който са. Това вече е доста грубо. Надявам се, че не е така и с въпрос на възпитание. По-скоро с болка се изхвърни тези снимки. Добре, продължаваме. Романтизма наделя в тебе, да. Въображението. Винаги. Григор Димитров се върна в Jurassic World. В тази ера с динозаврите. Като се започна от маската, нали? Сега маската да не попадне. Имаше една група в Фейсбук, така се подиграваха на подобни леопардови клинчета и... Това е много модерен сега десен. Факт. Може да видим и другите снимки от зоопарка в Мелбърн. Григор се подготвяше за днешния ден, където всъщност днес започва участието му на Australian Open. Ето неговата приятелка. Улита. Видяхме без маска най-накрая. Да видим как изглежда това момиче и наистина. Еми, тя спазва разпоредите на генерал Мутавчийски. Ето сега 2 метра и половина има дистанция от фотографа и заради това е свалила маската момичето. Крайна сметка, трябва да се спазват тези неща. Еми, малко трикови отигравани от страна на Марсело. Той си е резерва в Реал Мадрид. Няма какво да прави. И си тренира. И си тренира така баскетбол, че... Така, вероятно в неговата къща. Може би и неговия балкон трябва да се поизмаже, виждате горе. И той ще прави ремонт, така че и неговите дивани скоро ще гледаме, къде ги е изхвърлил. Със сигурност няма да ги видим в Гео Милев обаче. Ами той май е от манастирски ливади, да си кажа. Не знам дали ще има пространство между блоковете, за да изхвърли своите дивани. Това е подготовка за нещата, които ще гледаме в спорта. Едни стари кадри на Том Брейди, един пас в Монако за Даниел Рикардо. Погледнете от една яхта на друга яхта. Доста добро хващане от страна на Дани Рикардо в този случай, но пък така изключително шоу създава. И доста красиви яхти виждаме. Въобще... Добре. То на пристанището в Монако едва ли има случайни грозни, яхти. Грозни, нали? И грозни яхти. Добре. Виж, на пристанището във Варна, вероятно. Не така сега. Няма такива яхти. Ето малко патриотизъм. Добре, толкова от социалните мрежи и сюжетите, които ви подготвихме. Гласувайте нашата фейсбук страница, ще се вакцинирате или малко по-късно отново ще погледнем към резултатите. Сега спорт. Понеделник в денят започва. Две жени пострадаха след хвърлени камъни по влака Пловдив Асеновград. Наживо, какво е състоянието им и защо зачестяват подобни вандалски прояви? Топлото време в Европа донесе прах от пустинята Сахара. Директно, замърси ли въздуха метеорологичното явление? Започна третата фаза от вакцинацията срещу COVID-19. Готова ли е здравната ни система за нова вълна на коронавируса? Гост – директорът на болница Пирогов, професор Асен Балтов. След трагичния инцидент с Атанас Катов в Хималаите.
за стремежа към изкачването на високи върхове. Разговор с алпиниста Дойчин Василев. Защо ВМРО решиха да участват без партньорите от Обединени патриоти на предстоящите избори? Говори председателя на предизборния щаб Юлиан Ангелов. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както разбрахте и от новините, започна вече третият етап от вакцинирането в нашата страна. Дойдоха и пратката ваксини, първата такава, с ваксините на AstraZeneca. Започна вакцинирането с тези ваксини в болница Пирогов. Ето защо и днес на нашата фейсбук страница да ни започва БНТ ви питаме, ще се вакцинирате ли срещу COVID-19? Сега ще погледнем и как вървят гласуванията до момента. Вече знаете как се случва това, за да разберем и какви са нагласите ви за това. 81 от вас смятат, че ще се вакцинират и са го решили. 73 смятат и са решили, че не е нужно и няма да се вакцинират. Нека да погледнем и към коментарите. Напомням ви, че естествено може както да коментирате тази тема, така и да задавате вашите въпроси. Например, към професора Асен Балтов, който малко по-късно ще бъде в нашето предаване. Любомир Кабаков пише, да, разбира се, ще се вакцинира. Полина Миленова, да, наскоро преболедувах и имам антитела, но след 3 месеца ще се вакцинирам. Бих искала да имам избор с коя ваксина, но ако няма, ще се вакцинирам с която ваксина е налична. Искам да работя без страх. Хубав ден на всички. Петър Недялков дава пример с Израел, където са вакцинирани 63% към вчерашна дата по негова информация. Там е почти военно положение и никой не пита за да или не. И какво е това? За вчерашна дата имат близо 4000 заразени. Галина Стефанова, за бокуците коментират тя и въобще е свързаната тема с естествено критиките към властта, доколко добре е организиран вакцинирането и изобщо вакцинационния план до момента. Анастасия Клянчева, да, разбира се. Васка Бижева пише, до преди седмица бях с COVID и не пожелавам и този кошмар на никого. Едва оцеляхме с мъжа ми, така че при първа възможност ще се вакцинирам задължително. Толкова до момента с коментарите ви на тази тема. Малко по-късно отново ще погледнем към тях. А сега към нещо друго, което се случи през уикенда. Две момичета пострадаха, след като вандали замерили с камъни влак в района на Пловдивската гара разпределителна. Счупено е стъкло на първия вагон. Ранените са от 1 май, прегледани са в болница, няма тежки контузии, са освободени за домашно лечение. Но повече за инцидента от тази събота и кой следи за сигурността във влака, за това ще говорим сега с Ангел Даскалов, началник на БДЖ Пътнически превози Пловдив. Добро утро, господин Даскалов. Добро утро. Отново да кажем, какво е състоянието на пострадалите? Пострадалите са изписани от болницата и са вкъщи. Няма последствия от чупеното стъкло в влака. Това са нашите последни данни за жените. А разбрали са кои са извършителите и изобщо могат ли да бъдат установени? Не. Полицията провежда следствени действия. Все още не са установени извършителите. Ако имаме информация, ще споделим. Как точно се е случил този инцидент? В движение на влака с каква скорост? В движение на влака с скорост 100 км в час неизвестни лица хвърлят камък и счупат едно неподвижно стъкло. В купето пътуват две пътнички. Едната е с прорезани рани по челото, а камъка пада в другата жена. Често ли се случват подобни инциденти? Не говорим само за този участък, но и за него, разбира се. Имало ли и преди такива? Участък не, но имаме статистика за 2019. Имаме 65 случая на замерване с камъни по влаковете. Нямаме пострадали. 2020 година случаите са 79, са трима пострадали и това са наши служители, машинисти. А от началото на тази година вече имаме 5 случая с трима пострадали. Поради зачестилите посегателства над подвижния железопътен състав в началото на годината ръководството на БДЖ проведе среща с ръководството на МВР относно три проблемни направления. А това са
поставяне на предмети на жп линията, обрисуването с графити на вагоните и хвърлянето на камъни по движещи се возила. А за това ви попитах и за отговорността, защото всичко това, което изброихте, от една страна разбираемо, че трудно се намират самите извършители, но от друга страна, когато няма и наказани, се случват все по-често такива инциденти. И ми надяваме се от полицията да свършат своята работа и да бъдат заловени извършителите, за да можем да пресечем тия случаи. Казахте, че и преди, разбира се, се случили подобни инциденти, включително и с пострадали машинисти. Възможно ли е да се направи нещо повече за сигурността на пътниците в влаковете? Имам предвид самите стъкла да бъдат по някакъв начин обезопасени, особено от участъците, където се предполага, че може да възникват подобни случаи. Повече от това, което е направено, не може да се направи, тъй като стъклата са достатъчно обезопасени. Просто това не е нормално да се хвърлят камъни по движещи се влакове. Да, практиката също така показва, че за съжаление често извършителите са и деца, така че те не могат и да носят и наказателна отговорност. Каква е практиката в чужбина? Имате ли такава информация и защо там, например, дори с графитите, проблемът е доста по-лесно решен и вече е решен? Нямам информация за чужбина, не мога да ви отговоря на този въпрос. Добре, благодаря ви много, господин Даскалов, за случая от събота, при който пострадаха две момичета във влака, след като бяха замерени с камък, при движещ се влак. За щастие не са сериозно пострадали, така или иначе, обаче знаете, че подобни инциденти не са рядко, за съжаление. Една от основните ни теми в днешното предаване, разбира се, ще бъдат думи и на признателност към делото и всичко това, което завеща след себе си Атанас Скатов. Знаете, загубихме го. Той не можа да постигне последната си поставена цел, да изкачи К2, и то при зимни условия. Нещо повече, за съжаление, планината взе вече няколко жертви. Трима алпинисти продължават да бъдат и в неизвестност. Ето обобщението до вчера. И тази сутрин хеликоптерите не откриха следи от тримата алпинисти. Пакистанецът Алисат Пара, Хуан Пабло Мор от Чили и исландецът Джон Снори. Бяха направени огледи от всички възможни страни. Те достигнаха до 7000 метра, но заради силния вятър не успяха да продължат изкачването. Спасителите търсят възможни места, където евентуално да са паднали или да се опитват да се върнат. От хеликоптерите следи търсили и ръководителят на експедицията Чанг Дала и синът на пакистанеца, който е бил с тях преди да тръгнат към най-опасния участък до върха. Видимостта на лагер 4 беше много малка. За съжаление не открихме никакви следи. Времето продължава да се влошава. Пътят до върха е коварен дори през лятото, а да се доближиш до К2 през зимата граничи с нечовешкото. Студ 40 градуса под нулата, вятър 80 км в час. Въпреки това, първата зимна експедиция беше организирана смело. И в интервю за БНТ в началото на експедицията, българинът Атанас Катов сподели, че няма търпение да се включи в нея, след като цяла година пандемията лишила алпинистите от експедиции над 8000 метра. К2 бил в плановете му за лятото, но пандемията го отложила за зимата. През 2020 година, като нямаше експедиции и някакси като разбрах, че се организира зимна експедиция, реших да предизвикам себе си с нещо много сериозно. 20 години, 8 месеца, никой не е стигнал до върха. Тази година успяха. На 16 януари 10 алпинисти от Непал. Истински триумф, но го помрачи трагедия. В същия ден, по пътя от лагер 1 до базовия лагер, загина опитният алпинист Сержи Минготе. На 5 февруари планината взе и Атанас Скатов. А надеждата за тримата издирвани алпинисти е на изчерпване. Надеждата е малка. Изчаква се нов времеви прозорец. Може би утре ще може да бъде извършен нов полет. Зимното изкачване до един от най-трудните върхове будило страх дори у шерпите. Това разказваше самият Атанас Скатов. Има малко страх в шерпите. Един шерп дори се замина. Двама-трима са с измръзвания, които няма да продължат повече. Съжаление, студ, комбинация с силния вятър, ги плаши дори и тях. И дори когато стоиш само на базов лагер,
е много трудно изцеляване, защото всяка вечер най-топло се спи на минус 25 в палатката, минус 25 градуса по Целзий се спи всяка нощ на палатка. Когато ти измръзнат още в лагер 2 на първа ротация, просто си, ти няма как да продължиш повече нагоре, защото болката е страшна. Днес екипът на Скатов написа във Фейсбук, че експедицията му на К2 не е неуспех, а пример за сила, вяра, борбеност и упоритост. Консулството на България в Пакистан оказва пълно съдействие на близките на Скатов и на годеницата му, която го видя последно в базовия лагер, преди да го изпрати на път за върха. Тръгнахме заедно и се прибрахме заедно, но не по начина, по който си го представях. В репортажа на Татяна Йорданова чухте интервюто, което Атанас Скатов даде пред колегите от 100% будни, а непосредствено прие тръгне към К2. Той отново говори за БНТ, тогава пред Карина Караниотова и се надяваше, разбира се, след това да ни разкаже и за последната си поставена цел, за съжаление не постигната, да изкачи К2 по втория по височина връха на земята и то при зимни условия. За рисковете, които се поемат и за целите, които се поставят, за това ще говорим в следващите минути с една от легендите на алпинизма в България. Доичин Василев, здравейте! Здравейте! К2 наистина известен с това, че е дори доста по-труден за изкачване от Еверест. А това ли беше и причината до момента дори да нямаше зимно изкачване на този връх? Разбира се, да. Техническите трудности са неимоверни на К2, особено през зимата се увеличават многократно. Всеки връх има обаче, поне доколкото ние сме чували, има някакъв по-лесен маршрут, как да кажа, и за алпинистите предпочитан. Този връх има ли такъв? Няма. Този, който сега се използва, е така образно казано най-лекия, но той е все пак достатъчно труден, за да бъде отличен от останалите 8000-ници. Тогава защо се пое този риск? Ами, човек се стреми винаги към трудното, към неизвестното. Ако прелистим историята на алпинизма, откриването на планините, върховете, пътищата към тях се върви от по-лесното към по-трудното. За съжаление, сега в тези модерни времена са достигнати отдавна големи висини и става все по-трудно за алпинисти да открият нови цели, още по-трудни, още по-високи върхове. Просто трябва да се търсят други хоризонти. И това, което казвате, а и нещо, което беше, така да се каже, един от най-задалните въпроси в последните дни, след като разбрахме за инцидента с Атанас Скатов. Господин Василев, какво е алпинизма? Спорт? Предизвикване на себе си? Какво е? Ами, то е смесица от много неща. Някой казва, че е начин на живот. Тези, които са професионално заети с алпинизъм, за тях това е така. За някои други любители епизодично, отивайки в планината, е нещо съвсем друго. Хоби, задоволяване на любопитство, до някъде борба със себе си, защото навлизайки в планината, човек отива в едно малко враждебно пространство, и трябва да умее доста неща, за да оцелее. Това дали ги умее или не, човек трябва да пробва само с отиване в една такава обстановка. А как се подготвиш за такава експедиция? Особено в България, къде можеш да се подготвиш? Ами, подготовката е строго индивидуална. Физическата подготовка е в общи линии дефинирана от умеещи в тази посока треньори. Кросове, плуване, бързо изкачване на големи височини, преодоляване на денивелации. Всеки индивидуално определя това. Аз, когато тренирах за Еверест, аз главно с плуване. Защото, знаеш, че дробовете трябва да... Именно те тренирани. Важна е психическата подготовка. Тя включва много неща. Информация за обекта, къде се отива, планината, коя е, какво е. Бил ли е някой преди това на тази планина, какво е направил, има ли жертви, защо, трагедии и така нататък. Всичко това трябва да се разузнае, да се осмисли, да се направи план за изкачване.
Понякога това е по-приятната част от една кампания такава, отколкото самото действие на терена. Тогава Атанас Катов според вас беше ли достатъчно добре подготвен? Ами, бих казал, че да. Защото той има вече 10-8 хиляди изкачени. Това не е шега работа. Не всеки би го направил от раз, защото той просто внезапно започна да изкача върхове, без да е добил някаква популярност или известност в планинския бранш в България. Няма нищо лошо в това. Той доказва, че когато човек желае, може. Все пак обаче, отивайки все по-високо и по-високо към нови върхове, на него му оставах още 4-8 хиляди, за да направи голямата корона. Той е първият българин, който направи 7-те върха на континентите, 7 summits. И щеше да бъде и вероятно и първият българин, който изкачва всички 14-8 хиляди с хималайската корона. Да, това трябваше да бъде сигнал за него, че от тук нататък много внимателно трябва да се изпипва всичко, да не се оставя на шанса никакво пространство. Да поговорим за тази организация, защото тя за нашите зрители също би била интерес вие да ни разкажете. В началото се чу, че причина за инцидента с Атанас Катов е скъсано въже. Кой поставя те въжета? Кога се сменят? Кой носи отговорност за цялото това нещо? Другото нещо беше изкачването и там на базовия лагер, че нямало достатъчно палатки за всички, които са се качили. Как е възможно това? Ами, така се случва. Тези парапети, за които става въпрос, те са по пътя поставени от много експедиции. На терена човек може да намери, примерно, въже, което е поставено при 10 години. Аз също съм срещал по моите маршрути към 8000-ниците такива парапети, но съм ги използвал много внимателно, ако се е наложил изобщо да ги ползвам. Най-добре е да се оборудва ново трасе с нови парапети, за да има гаранция, че няма да има скъсване някъде. Макар че по този терен на К2 падат камъни. И дори едно ново въже вчера поставено, днес може вече някое място да е скъсано и това да бъде слабото място в цялата верига, където когато се скъса, някой може да замине. Затова при слизане и използване на въжето трябва да се проверява. Да се направи проверка ели е годно или не. А що се касае до стари парапети, с много голямо подозрение трябва да се ползват. Тоест, кой е първият път, който минава по този маршрут, кой е? Защото знаем, че върви заедно с алпиниста Шерпи. Нали така? Никога не е сам. Или може и да си сам? Може. И тогава кой ти помага? За всичко. Ами, вижте се, специално за К2, това трасе е като трамвайна линия. Отдолу, от първия метър до последния, едва ли не е оборудвано с такива парапети. Ако те са във ред, няма никакъв проблем тогава за хората да се движат нагоре-надолу. Всичко зависи тогава от метеорологичните обстоятелства. От студа, от вятъра, от снеговалежите и изобщо от метеорологията. Затова те дебнат в прогнозата, когато има прозорец от хубаво време, тогава се хвърлят всички към върха. Става стълпотворение по лагерите, трудности, проблеми. Примерно в една палатка за двама души трябва да спят трима или петима. Да. Това е дискомфорт, който може да наруши изобщо ритъма на едно изкачване или слизане. Да, затова ви попитах, защото имаше такава информация, че на лагера няма достатъчно палатки. Ами то се очаква при толкова много хора, които желаят да отидат в един определен ден или два на върха, да има струпване. Вижте с автомобилите какво става. В пик час има задръстване навсякъде. Там също се получава образно казано задръстване. Аз ви попитах и за шерпите. Нека да кажем и за тях няколко думи. Всъщност, какво правят те? На тях им се плаща, нали така? Разбира се. И то колко? Много?
А сега не мога да не знам новите тарифи, но преди 10-15 години един шеф, за да бъде в полза на дадена експедиция, получаваше около 4-5 хиляди долара, което за него е огромна сума. Но голяма част от сегашните шерпи, които се използват, те са вече много добри професионалисти. Те, повечето от тях имат зад гърба си по няколко 8 хилядника изкачени, имат опит, имат екипировка. Освен това са природно надарени. По-лесно се адаптират към височините. Не случайно К2 беше изкачен пред очите на всички тези сега, които се борят, от 10 шерпи. Аз ми е малко така странно, че никой не говори за техния успех. Това за първи път се случва 10 души, независимо, че са шерпи, заедно да стъпат на най-високата точка на К2 камо или на други 8 хилядници. И то при зимни условия, между другото, разбрахме, че това се случва едновременно и десетимата, за да няма първи, който да е изкачил при зимни условия К2, който също първи, за свидетелство първи са тези 10 души. Те са първи. Те го направиха така, че да няма едноличен лидер. Точно така, да. Да, макар че техният водач Нирмал Пуржа, той е виновник за този успех. А що се отнася, аз ви попитах и за комерциалната страна на нещата, защото наистина, ако ти плащаш и смяташ, че си достатъчно платил на едни шерпи, те могат ли да ти кажат, не, тук не може вече да се качваме, трябва да се връщаме? Слушаш ли ги или цената на всичко продължава? О, да, да, да. В комерциалните експедиции шерпа, който отговаря за даден клиент, е длъжен да гарантира неговата безопасност. И в един момент, вече във високата част на някой връх, може да каже, сори, до тук се. Трябва да се връщаме обратно. Клиентите, въпреки че са инвестирали доста пари в едно такова изкачване, се връщат. Аз съм срещал такива, които по няколко пъти го правят. Това в годините. Упорито, ако тази година не стане, до година се връщаш отново. Вече с по-добра организация, с надежда за по-добър шанс относно метеорологията, здравето и така. Споменайте комерциалната страна на нещата и включително това, че и доста любители, така наречени, също иска да изкачва такива високи върхове. Натам ли върви алпинизма? Намираш си спонсори, плащаш си и заминаваш? Ами, търсенето зависи от предлагането. Има такива, които имат доста пари. Например, първият човек, който направи 7 съмит, тези 7 континентални пръвенства, беше 5 пъти опитвал Еверест да го изкачи. Чак от петия път успя. Упорито. Всяка година подобрява постижението си и накрая успя. Сега любители са такива, че който има пари, може да си позволи всичко. Не само да изкачи някой висок връх, но да се гмурне в океана някъде надълбоко. Да, предизвикането за себе си. Изкачването без кислород, това става все по-популярно или? Ами, с кислород е малко по-скъпо. Без кислород обаче е опасно. Желателно е този, който пробва без кислород, да има на гърба си все пак една бутилка за всеки случай, за да му е спокойна душата, ако започне да изпитва трудности, да включи кислород и да реши проблема. Това е мисълта за сигурността, която трябва да води всеки нагоре. Господин Василев, на края на нашия разговор, върховете покоряват ли се или се изкачват? Покоряване, аз съм много пъти казал, не я обичам тази дума. Никакво покоряване. Човек покорява себе си. Човек се бори със себе си и по този начин узнава своите, предела на своите възможности. Върховете са само сцената, арената, на която се разиграва битката. Да. Хубаво е човек на тази арена, човек да отиде подготвен. За мен по-голямо удоволствие е подготовката за едно такова изкачване, отколкото самата реализирането е мъка, борба. Да, но пък при успех радостта е заслужена и голяма. Да, чисто образно казвам, наистина понякога пътя към върха е много по-важен.
Благодаря ви много за този разговор. Надявам се, че беше интересен за нашите зрители и разбрахме доста повече неща, свързани с алпинизма. Ще запомним Атанас Катов с всичко, което направи той и с това, че не се отказваше. Каквото и да му коства това, между другото, той обеща, че първо е живота и ще се пази, но наистина понякога природата. Да, ами респект към него, уважение, но жалко за тази фатална грешка, която е допуснал. Да се надяваме, че ще имаме други български такива успехи в най-скоро време. Благодаря ви. Но като си говорихме за рисковете, които поемаме в планината, за съжаление и тази зима не се разминахме без инциденти. Спасителна операция близо 20 часа проведоха през почивните дни планинските спасители от Сандански и Благоевград, след като млад мъж падна в дълбока над 200 метра пропаст в Беласица. По чудо той се отърва само с травма на крака, но се наложи спасителите да го носят на ръце през труден терен часове наред. През какви препятствия и опасности са преминали спасителите, за да достигнат до пострадалия, да успее да го транспортира до болницата в Петрич, това сега ще разберем от Станислава Христова. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители! Трябва да уточним, че по-голяма част от тази 20-часова спасителна операция е преминала през тъмната част от денонощието. Беласица планина е една от най-стръмните в България. Имало е риск както за пострадалия, така и за момчетата, които са отишли да го търсят и след това да го транспортират до болницата в Петрич. А през какви опасности и препятствия са преминали те, сега ще разберем от Кристияно Румов, един от спасителите от Планинска спасителна служба в Сандански, който е и участник в акцията. Добро утро! Добро утро! Тежка акция. През какви неща преминахте, за да стигнете до момчето? Колко часа ви трябваха, за да стигнете до него и след това да го извадите от пропаста и съответно да го транспортирате жив и здрав до болницата в Петрич? Ими, доста тежка акция проведохме. С получаването на сигнала и организирането на отряд Сандански, достигане пострадалия, минахме за, може би, 5 часа да достигнем до пострадалия. При него достигнахме около 8 часа вечерта, вече в тъмната част на денонощието. И цялата акция се проведе през нощта. Терените са изключително трудни, заледени, много стръмни. И като и не познаваме терена, е доста трудно. Непрекъснато бехме на осигуряване и специфично придвижване в планината. Тежко ли беше самото изтегляне на пострадалия мъж от пропаста и пренасянето му след това се наложило да го носят изцяло на ръце, без да се транспортира с техника? Ими, терена беше, както казах, доста тежък. Там нямаше друг вариант, освен да се транспортира на ръце. Просто там техника не можеше да достигне. Нямаме друг избор. Колко хора участвахте в спасителната акция? Разбрахме, че има спасители и от Благоевград, и от Сандански, които са се включили в нея. Ми от Сандански тръгнахме около 10 човека спасители. Две момчета имаше доброволци от Петрич, които ни помогнаха с локацията. И после колегите от Благоевград. Около 20 души бяхме в цялата акция. Казахте вчера, че момчето се пързалило по склон около 200 метра. Какво го е спасило да се отърве само с наранявания на коляното? Късмет. Но в тази ситуация няма какво да го спаси, освен съдбата. Ако имаше хеликоптер, разбрахме, че друга техника не могла да стигне до мястото на инцидента. Можеше ли той да се включи в акцията и да улесни вашето придвижване, поне по-бързо да стигнете до пострадалия? Ми, там е терена, не позволяваш да достигне хеликоптер. Единствено, ако хеликоптер мога да отведе спасителите по-бързо да достигане на точка за достигане на пострадалия, да се качи някаква техника. Има вече автоматични лебедки или нещо, което да мога да го изведехме пострадалия нагоре по склона, защото беше невъзможно с нашата техника. Все повече стават тези спасителни акции на туристи в планината, тръгват на преходи, подават сигнал, че са се изгубили. Тези момчета, двамата, подготвени ли бяха и като екипировка, и като възможности физически за ходене в планината сега, през зимата? Ми, те са в принцип подготвени за планината, момчетата. Ходили са доста, но точно за точния район и обстановка не бяха подготвени, защото трябва да имат котки, защото има много заледени участъци и е трудно преминаването без котки. И един последен въпрос
Вие всички от Планинска спасителна служба тук отряда в Сандански сте доброволци. Какво ви мотивира, какво ви кара да тръгнете в тъмната част на денонощието с риск и за вашето здраве да помагате на хората? Всеки отвътре мотивира, как кажем, мотивиране е любовта към планината и не мога да помагаме на хората. Това е призвание, не е нещо, което идва отвътре, или го имаш, или го нямаш. Много ви благодаря. Това е любовта към планината. Мотивира момчетата да помагат на туристите в планината. Един апел към туристите. Тръгвайте екипирани, подготвени и винаги информирайте къде отивате в планината, поне близките ви. Това е от тук, Хриси, към теб. Не надценявайте възможностите си и не подценявайте планината. Благодаря ти, Станислава. Кратко прекъсване за реклама. Само след минутка се връщаме с информация какво време ни очаква. Разбрахте и от Влади Ковачев, жълт код за силен вятър е обявен за цялата страна. Топлите въздушни течения от Африка донесоха и прах от пустинята Сахара в Южна Европа, а и у нас. Какво време ни очаква до края на седмицата? Ще разберем сега от Стела Илиева и дежурния синоптик. Добро утро! Добро утро от Националния институт по метеорология и хидрология. Една част от пясъка, който идва от пустинята Сахара, вече е преминал през страната ни. До кога се очаква да продължи той? Ще разберем сега от Анастасия Кирилова, синоптик на НИМХ. Добро утро! Добро утро! Ето това е прогнозата на центъра в Барселона за разпространение на пясъка над Европа. Вчерашния пренос беше от запад и всъщност тази облачност, която беше над югозападната част от континента, мина над Балканския полуостров, докато днес преносът над Балканския полуостров е от югозапад и продължават в атмосферата да има пясъчни частици, които може би вече вашите зрители са забелязали, че се отлагат с слабия валеж по автомобилите, по повърхностите. Това ще продължи и днес, вече в следващите дни няма да е налично. Опасен ли е този пясък, който забелязахме и тази сутрин по колите си, както вие казахте? Не, освен замърсяването с прах, което може би създава неудобства, не е опасен, защото той е естествен происход, не е химическо замърсяване, така че мисля, че няма основание за тревоги. Просто е природен феномен, който се случва няколко пъти годишно. Не е нещо изключително, но е факт в момента. По-големи количества са забелязани тази година всъщност? Или са го пъртва? В България за сега не е някакви изключителни количества. Имаше сухо отлагане в Югозападна Европа, в Франция, в Италия, в Испания, докато тук при нас не е такъв случай. Какво време ни очаква тази седмица? През първата половина от седмицата времето ще бъде доста топло, ще се запазят температурите доста над нормата, с променлива облачност, превалявания ще има както днес, така и във вторник срещу сряда и отново в четвъртък в следобедните часове. На места от запад на изток ще превали дъжд. От петък започва бързо и рязко застудяване, което ще продължи няколко дни поне. Ще има и валежи вече от сняг. Температурите ще се понижат значително и ако сега в цялата страна са положителни дневните температури, то през от петък нататък ни очакват отрицателни и нощни и дневни. Минималните ще са в София близо до минус 10 градуса, максималните минус 5, минус 4, нещо такова. Валежи от сняг очакваме в неделя, като по-значителни за сега изглежда да са в южните и източните райони от страната, но в цялата страна има условия за превалявания. Впоследствие, до края на второто десетдневие и през третото десетдневие, температурите ще останат около нормата за февруари, т.е. очакват ни зимни температури. Вече не очакваме толкова топло време, както през първите 10 дни от месеца. Каква ще е ситуацията в планините? Очаква ли се някъде да има по-критични точки? Добре е хората, които ходят в планините през този уикенд, да обърнат внимание на ниските температури и вятъра и да
следят прогнозите, както и предупрежденията на Планинската спасителна служба, тъй като обстановката наистина ще е зимна с много ниски температури. Вероятно, по високите части на планините ще има температури близки до минус 20 градуса. Така че нека да обърнат внимание на времето преди да тръгнат хората в планината. Очаква ли се в края на месеца, в началото на март, да продължава да е студено времето, да се очакват снеговалежи? За сега има изгледи по-скоро в началото на март да е сравнително топло и без валежи, но тъй като е далече, е рано да се ангажирам с конкретна прогноза за този период. Изгледите са за сравнително топло време. Как бихте определили февруари месец? Нормални ли са тези температури, рязката смяна на времето? Не е нещо изключително за февруари. Има и такива месеци февруари, в които температурите са доста над нормите. Миналата година целият месец беше сравнително топъл с валежи близки до нормата. Тази година началото на месеца е доста топло, но пък това може би ще бъде компенсирано по някакъв начин от второто и третото десетдневие. Благодаря ви. Чухте какво каза Анастасия Кирилова. Жълт код е обявен за засилен вятър в цялата страна, а в края на седмицата се очакват температурите да достигат до минус 10 градуса. Това е от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Стела. До тези минус 10 градуса обаче все пак ще се радваме на топло време, така че наистина февруари за сега поне ни изненадва приятно. За политическите планове и предизборните ходове ще говорим в следващите минути на Деня започва. Тук е Юлиан Ангелов, председател на предизборния щаб на ВМРО. Здравейте, добро утро. Добро утро. Започвам обаче първо с равносметката до момента. Какви плодове бере ВМРО от това коалиционно управление, сега в края на управлението? Вижте, винаги, когато една партия участва в управлението на страна, трупа негативи. Но при нас интересното от ВМРО е, че може би сме единствената партия, може би през прехода, която, участвайки за първи път в управление, поемайки ангажименти към българските граждани, ги изпълни. И реално нашите резултати по времето на този 4-годишен мандат не падат надолу, а точно обратното. Помните, на европейските избори ВМРО се яви самостоятелно, има двама евродепутати с над 7% вот. На местните избори ВМРО от 120 направи 240 общински съветника в цялата страна, който е двойно по-голям резултат. Всичко това обаче преди протестите. В момента нагласите показват, че ВМРО запазва стабилно положение сред българското общество. Тоест, българските граждани възприемат ВМРО като една партия, която наистина държи на това, което е поела като ангажимент. И ние го доказахме през тези 4 години. Край на мандата обаче повечето от нещата, които и трябваше да изпълните, изпълни? Всяка една програма е за 4 години. И повечето неща поетапно, стъпка по стъпка сме ги вършили през тези 4 години. Нормално на края на мандата те бъдат финализирани. Така че въпросът е, че сме изпълнили това, което сме поели като ангажимент. Помните и с минималната пенсия, с възможността да премахнем вечния длъжник, нали, един бич върху българското общество толкова години и хиляди други неща, които свършихме през тези години. Да, господин Ангел, важно да се изпълняват обещанията, но не дали е само въпроса, а и кога, защото веднага възниква тезата, че всичко се прави като предизборен ход. Хората да го помнят сега последните месеци. Не точно така, защото аз пак казвам, включително и то давам пример за минималната пенсия. Още от встъпването на това правителство и по наше настояване тя беше вдигната веднага. И поетапно през тези 4 години беше вдигана. Тоест, не на финала дайте всичко, което сме обещали да направим. Напротив, поетапно сме го правили, каквито са възможности все пак и на държавата. Какво спечелихте тогава, така ще ви попитам, от коалицията Обединени патриоти, защото с немалко скандали беше белязана тази коалиция? Конкретно за ВМРО, не знам, в смисъл, трудно е да говоря за печалба, може би по-скоро хората в патриотичното пространство, които през години са гласували за патриотични партии, припознаха ВМРО, че е, може би, именно тази партия, която представлява патриотичното пространство в България. А не по себе печалба. Атака? Виждаме, че и тези колеги, които се виха на евроизборите и на местните избори, резултатите им бяха нищожни. Това е факт. Тоест хората в България, които препознават патриотичното пространство, препознават ВМРО като фактора в това пространство.
Ако това, нали, е печалба, може би, нали, така определено, нали, това е, може би, нещо, което ВМРО натрупа като дивиденд през тези 4 години. А онова, което ви дърпаше назад, кое беше? Ами, знаете, имали сме спорове с колегите, видяхте, че така, включително партия Атака освободихме от, нали, от коалицията и спряхме да работим. Някога ще се разбере ли защо, наистина? Ами, то е ясно защо, защото те спъваха през, както казахте вие, защо отначало не се случваха повечето неща. Те спъваха с случването на тези неща. Когато седим на коалиционен съвет с партньорите от ГЕРБ, те за всяко нещо, което ние сме поели като ангажмент, те даваха назад. И така година, година и нещо, имахме бойкот от страна на представителите на ТАК, най-вече от тяхния лидер, за нещата, които сме поели като ангажмент да се случват. И дойде момента, в който решихме, че по-добре да продължим напред и да вършим това, което сме поели като ангажмент, отколкото да стоим в една безмислена коалиция, която не прави нищо. Техният лидер, казвате, Волен Сидоров, той беше наш гост миналата седмица и каза, че с годините тази коалиция обезмислила, перефразирам, обезмислила понятието патриотизъм. Нещо повече, той винаги бил против изобщо да се влиза пряко във властта, хора от Обединените патриоти. Това... И това е развалило всичко. Значи, ако българското общество нали, не познава за 30 години господин Сидоров и какво говори, какво прави, нали, смисъл, те първо няма да обяснявам, но аз не съм видял при формирането на правителство да има съпротива от страна на господин Сидоров или на който и да е народен представител от Атака за формирането и участието на такова правителство, включително и положените им подписи. Не за правителството. Говорим за това да има вице-премьер от а те бяха и двама на всичкото отгоре в това правителство. Напротив, всички тези предложения са били обсъдени и са били предложени заедно общо и никога не съм видял някаква съпротива. Това са просто измислици и щуротии. Добре, след като Атака напусна, останаха няколко съмнения за това, че има отново лидерска битка между Валери Симеонов и Красимир Каракачанов, кой е лидера в тази коалиция. Основателни ли бяха? Не мога да кажа, че имало точно такава битка лидерска между двамата, за кой да е, защото и двамата са съпредседатели на тази коалиция. По-скоро активността и действията на ВМРО за това да предлагаме неща, които са в полза на българските граждани, те да се случват, може би допренесло за това да изглежда да отстрани, че има някаква битка между двете партии или двамата лидери. Напротив, мисля, че по общите неща и по общите тези ангажименти, които сме застъпвали с колегите от НФСБ, никой не е имал разминаване или някаква конкуренция или съревнование. Напротив, нали, вършили сме ги заедно, което считам, че така е редно и било правилно. А що се отнася до ГЕРБ, големия коалиционен партньор, в какви взаимоотношения бяхте през това време? По-скоро като изпълняващи политиката на големия или равнопоставени? В крайна сметка имаше програма, която беше подписана за управление между ГЕРБ и Обединени патриоти. И ние сме следвали именно тази програма и сме настоявали тези неща, които сме включили в тази програма, да бъдат, да се случат. Имало е напрежение през тези 4 години, имало е спорове, имало е, как да кажа, включително и нападки от двете страни, което е нормално. Но в крайна сметка за нас е важно наистина, може би за четвърти път го казвам, нещата, които сме поели като ангажимент да ги изпълним и ги изпълнихме. Така че не е текло гладко управлението между коалиционните партньори в това управление. Напротив, и виждали сте и в парламента, когато неща, които смятаме, че са грешни, ние не сме ги подкрепили. Има ли и те не са минавали. Така, бъдеще едно такова партньорство, евентуално? За нас е важно първо да видим на тези парламентарни избори, кои са субектите в следващия парламент. Другото, което социолозите посочват, но в крайна сметка българския граждан и български избирател ще определи дали са отношенията такива и кои ще влизат. За нас е важно по никакъв начин да не се допуска антибългарски партии, като ДПС, които обслужват интереси на чужди държави, да влизат в управлението на страната. Това е първото и фундаментално важно. Ние никога по никакъв начин няма да работим с подобна партия или партии. Следващото е, за нас е важно също българските партии да намерят консенсус без значение от вижданите си по определени важни неща, например, които трябва да се случат. Защита на националните интереси. Или темата Македония, нали, в която към момента по-голяма част от политическото пространство взема една обща позиция и може Република би с някакви нюанси, но еднаква. Да. Това ли е предизборния ви кос? Нещото, което ще използвате най-силно като позиция, за да спечелите гласоподаватели? Не.
нашата позиция и нашето отношение към политиката на Македония в днешно време, тя е от 30 години, тя не е променена. И не залагаме на това нещо, за да печелим политически дивиденти, а го правим с оглед на това да защитим българщината в Македония, да защитим националните интереси, да защитим историческата истина, а не го правим предизборно. Виждате, че близо 30 години България подкрепеше безрезервно Македония във всяко едно отношение. Но дойде време, в което и нашите брати и сестри от Македония трябва да кажат истината, защото не може да живеем 21 век в заблуда, да изопачаваме историята, да твърдим хора, които са загивали за свободата на България, на българщината, да ги правим от друг етнически произход, което е абсурдно. Възползвам се от това, което казвате, само да анонсирам, че малко по-късно в нашето предаване отново ще говорим за Република Северна Македония. Но тъй като ни остава и много време до края на нашия разговор, споменахте вече политиките, които би трябвало да следвате и ще следвате, ако влезете в Народното събрание. Но, например, от партията на Слави Трифонов казаха, че ще говорят за коалиция управленска при стартиране абсолютно задължително на три неща. Мажоритарни избори, два тура, свиване на субсидиите на партиите до един лев на глас и електронно гласуване. Вие как ги гледате на тези предложения? Ами, тези предложения не решават никакви проблеми на българските граждани. По никакъв начин няма да допринесат за повишаване на доходите на българските граждани, без значение дали са работещи или пенсионери. По никакъв начин тези предложения няма да защитат националните интереси на България или да защитават българщината. Това, да неща, това са неща, които са популистки, които може би са някои хора може да ги харесат, но какви проблеми решават тези три неща на България? Финансов, например, за партиите, да няма такава субсидия. Колко е субсидията? В смисъл, няколко милиона лева ще решат проблема на българската държава. А да направим партиите зависими от олигарси или от чужди държави. Да, това ли трябва тази. И не е въпросът в това. Дори субсидия да се махне, тя финансово по никакъв начин няма да помогне българската държава. Всичко това, което се предлагат от такива новопоявили се партии, са неща, които няма да помогнат по никакъв начин на българска държава, на българския бизнес, на българска економика и на български граждани. Аз очаквам, когато партиите влязат в парламента и искат да правят правителство и да правят коалиция и управление, да кажат, ние предлагаме това в сферата на доходите. Ние предлагаме това. Вероятно и това ще чувам сега. Ами то това е важното. Кое е важно от тези три неща? Дали ще гласуваме електронно? Как ще напълни електронното гласуване хладилника на българина? Как ще помогне на бизнеса в тази пандемия за мерки, които да се вземат? Това са просто смехори, които предлагат и не знам защо го правят. Ако искат да бъдат сериозни политически играчи, наистина трябва да си променят възгледите и приоритетите, защото това не е приоритет. Не ми отговорихте, тогава ги изключвате като партньор евентуален и изобщо за разговори. Аз казах, че ние, влизайки в парламента, ще предложим наши приоритети и на база на тия приоритети може да водим разговори с всички български партии за изпълнение на тези наши виждания, както сме го направили и в този парламент. Готови ли са ви вече листите? В момента текат номинации в цялата страна с предложение. Ние сме заложили отново не само на чисто партийни функционери, както го направихме на евроизборите, на местните избори, залагаме и на гражданска квота на хора, местни, свестни и известни, които да се включат в листите на ВМРО и да са част от този екип, който да предлага важни неща, които да са в полза за българските граждани. Защо се надявате и НФСБ, че няма да сте заедно на изборите? Те до последно чакаха точно това. Това е решението на Организационния съвет, на изпълнителния ни комитет и на огромна част от членовете и структурите ни в страната иска да се яви ВМРО самостоятелно. И това е право тези хора да го пожелават, защото те са хората, които работят по време на избори. Тоест, ние уважихме това право. Би дръпнало гласоподавателите. Това вече в сферата на тълкуването и анализите, нали, може да се тълкува и така, и така, но въпросът е, че ВМРО има амбицията и го доказа последните два избора, че може да се явява самостоятелно и да прави добри резултати. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио. Разбира се, тепърва ще имаме повод отново да се виждаме. Предизборната кампания тепърва започва. А сега новините в 8, веднага след това и темата COVID-19. Здравейте отново, уважаеми зрители. С една добра новина продължава предаването ни сега. Доктор Абдула Заргар, знаете, неговата история ви разказахме първо в деня започва. Той вече получи българско гражданство. Ще се върне ли в болницата в Исперих като директор? Това ще научим сега от Мирела Дончева. Добро утро!
Добро утро от Велико Търново. Аз съм тук заедно с самия доктор Абдулах Заргар и с областния управител на Разград. Срещаме се в Велико Търново, защото те двамата са тръгнали към София, където днес предстои доктора да получи и своето българско гражданство. Добро утро! Разкажете ни, вълнувате ли се? Очаквахте ли толкова бързо да се развият нещата? Добро утро! Естествено, вълнуващо. Това е, нали, гражданство човек получава при раждане и това е втори път, това е първи път, така се случва. Естествено, аз не очаквах толкова бързо да стане, но благодарение на хората и основна на институции, Министерство за здравеопазване и верига до президентства и естествено, първа крачка направи областния наш управител и цяло време държаше, нали, този процес под наблюдение и станаха нещата. Докторе, вие развълнувахте цялото Лудогорие, но и цяла България следеше с интерес историята и това дали вие ще може да се върнете отново на поста си като директор на болницата в Исперих. Сега каква е процедурата от тук нататък? Процедура, основната процедура, болницата да е в добро състояние, да може да помогне на хората. Ние сме един екип в болницата, който е управител там и ще държиме болницата. Въпросът беше, че управлението отговори за искането на народа. Колкото на мен ми приятно, нали, получавам български граждан, също ми е приятно, като виждам народа, вижда, че техния, нали, искане е изслужено от управляващите. И това също ми е много приятно. Кога ще може да се върнете на поста си? Аз не знам. Той процедура малко зависи от общината. Това е общинска болница, но аз не виждам пречка в тая работа. И сега искам да се обърна и към областния управител. Казахме вече, че заедно ще получите днес гражданството на доктор Заргар. Кажете ни, цялото Лудогорие буквално се вълнуваше, трепереше и се молеше по-бързо да се случат чисто процедурно нещата, за да може доктора отново да се върне на поста си. Вас първо радва ли ви това обединение на хората? Добро утро. Тази сага от преди 6 месеца започнем с доктор Заргар да работим по неговото гражданство. За нас, за областта, дори за България, доктор Заргар е находка. Знаете, защото е прекрасен човек, прекрасен лекар. И от самата подписка е видно, че хората го обичат. Аз благодаря на всички тези хора, които се подписаха на тази подписка. Благодаря на инициаторите на тази подписка. Но основно благодаря на министъра Ангелов, Костадин Ангелов, на министъра на правосъдието, на вице-президента, които бързо и адекватно реагираха на искането на хората, защото наистина за нас е важно, конкурса предстои и всички институции показахме, че държавата наистина работи и че всички институции направиха възможност доктор Заргар отново да кандидатства. Аз вярвам, че той ще приеме отново да бъде управител на нашата болница, защото това е човека, който я направи такава и вярвам в неговите сили, че ще я направи още по-добра. Единствено и само в интерес на гражданите и пациентите. И ние пожелаваме такъв успех и на доктора, както и на всички хора, които застанаха зад гърба ви. Какво искате да им кажете в днешния хубав ден? Аз мога само благодарност. Това е за мен голям чест и също време е голяма отговорност. Аз просто оставам задължен пред хората, които гласуваха ми доверие и също пред институции, които толкова бързо реагираха. И това уважение трябва да се отвърне с благодарност. Аз сега имам отговорност, както един човек, който роден съм в Иран, както един българин, трябва да заслужавам това доверие, което хората и държава ми даде. Това е тежест за мен, но надявам се, че ще успея да отговоря с добро. Благодаря ви изключително много. Това е от Велико Търново. Оставяме доктор Заргар заедно с областния управител да продължат пътя си към София, защото, както вече ви казах, днес, малко преди обяд, той ще вземе и българското гражданство в ръцете си. Радваме се за което, защото той наистина го заслужава и доказателство за това беше подкрепата, която срещна от толкова много хора в Исперих, а и не само. Така че вече с българско гражданство доктор Заргар вече по-спокоен, надяваме се, ще си върши работата тук нататък.
Данни и тенденции, лечение и ваксини. Темата COVID-19 отново в фокуса на вниманието ни в днешното предаване. Коментара и анализа сега е на професор Асен Балтов, директор на болница Пирогов. Здравейте! Здравейте! И аз искам да поздравя доктора. Той ми и колега на всичко горе сме в една специалност. Това е наистина така, една добра новина и добро събитие. Истинско признание, може да кажем, което така наистина в тази ситуация по-особено е много важна. Професор Балтов, да започнем с онова предупреждение, което отправихте от щаба миналата седмица, че в крайна сметка, за съжаление, лошото не е отминало. И призовавате да се спазват и мерките, въпреки че се очаква тази трета вълна на вируса. Сам с призив обаче ще се случи ли? Силно се надяваме, че хората все пак, виждайки данните и това, което така е препоръчително и е казано от щаба, би трябвало да се изпълнява, защото факт е, че за последната седмица имаме едно, макар и минимално нарастване, около 10% нарастване на случаите спрямо предишната седмица. Бяхме стигнали един наистина много по-добри нива, отколкото в средата на ноември месец и независимо, че имаме доста хора, които вече са преболедували, които смятат себе си за недосегаеми и може би това и така кара хората да са по-освободени и по-да смятат, че на тях няма да им се случи, но за съжаление вируса не е изчезнал, напротив, той е тук. Виждате, че вече има и модификации, идва все повече, виждаме, че има от британския вариант на вируса, така че апелът ни наистина да се спазват мерките и да бъдем максимално отговорни към себе си и околните. Не мислите ли обаче, че така дадохте повод на хората да кажат, след като сте знаели, че нещата не са толкова добре и че се очаква и втора, и трета, и не знам каква вече вълна на COVID-19, позволихте разхлабването на мерките? Ами, знаете, че учениците беше изключително важно да тръгнат на училище. Затова не може да продължава толкова дълго време те да са в локдаун, защото те си бяха реално в локдаун. Това да учиш вкъщи виртуално, не мисля, че е много добре. Безспорно, но да, моловете и фитнесите, моловете, нещо, което постоянно се казва. Моловете и фитнесите бяха направени специални препоръки с каква честота да бъдат хората, които влизат в моловете, т.е. с какво, доколко могат да бъдат допускани, как да влизат в самите магазини. Знаете, че все пак заведенията за обществено хранене в моловете не са пуснати все още. И ние така силно се надявахме, че хората наистина ще се слушат в това, което им препоръчваме и ще го изпълняват. А дали го изпълняват, виждаме, че не го изпълняват. И това неминуемо ще доведе до рестрикции. И няма защо да се съдят на щаба и да смятат, че щаба им мисли лошото. Напротив, щаба мисли доброто на всички българи. Рестрикции какви? Какво имате предвид? Нека да видим и тази седмица как ще върват данните, защото ако примерно се увеличават пак с 10% на седмична база, това не е толкова фатално и в системата може да поеме тези болни. Но ако почне експоненциално да нараства броя на заразените и тези, които са хоспитализирани в болници, това наистина ще наложи да се въведат отново някакви рестриктивни мерки. Предложите връщането на някои... Нека да не бързаме да говорим. Нека да видим какво ще се случи. Аз ви опитах и за онзи брифинг, защото ясно е, че се говори на обществото и се призовават хората да спазват мерките. Но говорите ли на политиците, защото от тях зависи в крайна сметка решението какво ще бъде? Обсъжда се постоянно данните и се обсъждат мерките и мисля, че всички искаме да се случи максимално добре за хората. Тоест, хем да имат освободено психика, да не ги затормозяваме, хем да се въвде, ако може така по-нормално, нормален живот, но има неща, които наистина трябва да се спазват. Казвате, този баланс обаче е доста труден. Защото пък когато точно те освободят малко от мерките, но постоянно ти се казва, ама да знаете, че ще дойде пак, нали? Да, ето вижте, едно от нещата, за които апелираме, е носенето на маски, независимо, че сме вакцинирали и преболедували, защото оказва се, че това неносене на маски може да доведе до риск за заразяване на хора, които са по-беззащитни, ако мога така. Професор Балто, споменахте учениците и образователната система. Защо едва сега се тръгна към варианта на масовото тестване, както на учителите, така и предложението за учениците? Ами ако се окаже, че не сте били прави, че те не са огнището, за което говорим? Ако се окаже, ще видим, тогава ще се търси къде е огнището, но през цялото време учителите особено, те са притеснени от това, че трябва да влизат в пряк контакт с учениците. Може би една от причините да се направи това е точно да видим тази хипотеза дали е вярна или не. Ако тя не е вярна, тогава учителите могат да бъдат съвсем спокойни. А няма ли разминава между това да се притеснява да влязат в клас при учениците си и
малко желаещите да се вакцинират? Ами според мен това е проблем и този проблем трябва първо да се изясни, защото около 20, вече са може би около 30% от учителите искат да се вакцинират. Те се оправдаваха, че няма ни достатъчно информация. Ние сме готови да дадем допълнителна информация, каквато искат, но виждате, че това е изключително важно. Ще дам един пример с Пирогов. Пирогов в момента имаме 72-83% хора, които са вече с така наречения колективен имунитет. Преболедували такива, които им са го изкарали безсимптомно и с наличие на антитела и такива, които са вакцинирали. И в момента, в който видяхме, че достигнахме този колективен имунитет, рязко намаляха случаите на колеги, които се заразяват в среда. Имаме случаи единични на зараза, когато е бил дълго време в отпуск и след като се върна от отпуск, се оказва, че той е примерно носител на коронавирусната инфекция или има леки симптоми. Така че много е важно да се достигне този колективен имунитет и това не е просто някаква такава приказка. А кога ще го достигнем? С този темп на вакциниране? Вижте, зависи много от темпа на вакциниране. Ако зависи, ние в следващите два месеца ще засилим изключително много темпа на вакциниране. Още повече с новата вакцина AstraZeneca, която е одобрена. Мисля, че това ще може да стане много по-бързо, защото първо количествата, които идват, са много сериозни. Очаква се до края на февруари да дойдат около 260 000 ваксини от AstraZeneca. И по този начин бързо ще напреднем и с бройката на вакцинираните. Колко се вакцинираха вече в Пирогов, защото там започна? Вчера се вакцинираха 30 човека. Днеска продължаваме. Вчера това, което направихме, беше по-скоро да покажем, че ваксината идва в събота вечерта. В неделя рано сутринта тя може вече да бъде в пункта за вакциниране, дори в кабинета на общо практикуващия лекар и да започне веднага имунизацията. Но логистиката е изключително лека, не изисква някакви сериозни съхранения, както примерно ваксината на Pfizer. Но казвате 30 души, това не е ли малко за един ден? Не, малко е, разбира се, но това е начало. Аз не съм казал, че само толкова ще се вакцинират. От днеска започвам много по-сериозна вакцинация. Имаме готовност, като ни се поредят списъците от рези, да вакцинираме и по 250 и по 300 човека. Това ще се случи на ден? Ами, само говоря само за Пирогов. Може да бъдат и много повече, но всичко зависи от това колко хора желаят да се вакцинират. С тази вакцина няма да се вакцинира само в Пирогов, да кажем. Тя ще бъде разпространена заедно с другата пратка днес. Разбира се. От другите вакцини. Разбира се. Тъй като говорим за AstraZeneca, продължават обаче притесненията, свързани с тази вакцина. Въпреки че ние видяхме, че вчера тук се вакцинираха и възрастни хора, има предвид на 65 годишна възраст. Но има страни в Европейския съюз, където това не се случва. Да, не се случва, защото те предприемат по-рестриктивни такива действия и изчакват да излезат данните. Аз съм донесъл един лист, на който съм извадил това, което като обобщение за ваксината. В момента тече трета фаза на клинично проучване на Съединените американски щати, където са хора над 65 годишна възраст. Забележете, от 32 500 човека участват в това клинично проучване, като вече 26 327 са получили втората си доза на AstraZeneca на 21 януари. Имайки предвид, че това проучване ще излезе, може би, не по-късно от края на февруари, ние буквално в началото на март ще имаме вече яснота какво става с когато се вакцинират пациенти и хора над 65 годишна възраст. Но до тогава вече ваксината ще е сложена на някой пациент. Ами, това вече ще прецени щаба на какви хора да се слага първоначално, но като излезат тези данни, ако те наистина са такива, каквито са първоначалните прогнози, няма да има абсолютно никакъв проблем да бъде направено вече да няма ограничения във възрастта над 18 години. Така че това е нещо, което е в процес и не случайно казахме, че трябва да излезе и това проучване, за да бъдем на 100% сигурни. Не случайно и ние казваме, че трябва хората да имат информиран избор. Само че сега, когато имаме толкова ваксини, аз очаквам вероятно и други да бъдат одобрени, знаем за руската, китайската и прочи. Как може човек да се ориентира каква ваксина иска и трябва ли човек сам да се ориентира? Вижте, вие много добре казахте информиран избор. Информиран избор, ние, които не сме специалисти, примерно не лекарите, няма как да имат информиран избор. Информиран избор го прави лекаря. Лекарът е този, който ти можеш да се обърнеш към него, да го попиташ, примерно с моите допълнителни придружаващи страдания, аз мога ли да бъда вакциниран и евентуално коя ваксина е най-подходяща за мен. И естествено този лекар, който познава най-добре вашия здравен статус, той ви е лекувал през цялото време, той ще ви каже, да, за вас е
подходяща, примерно, ваксината на AstraZeneca или подходяща ваксината на Pfizer. Оттам нататък всичко друго, което наричаме така наречен информиран избор, това вече може би не е избор, а просто опит за отлагане на някоя манипулация. Защото вижте сега, имаме вече 3 ваксини в България, одобрени, с които може да се работи. И изведнъж почва да се говори за ваксина, която изобщо не е одобрена в Европейската комисия и от ЕМА. Нали, разбирате, че това през цялото време говорим не за избор, а за отлагане на избор. Аз така лично го възприемам. Но в момента... Търси се китайска, търси се руска ваксина. Няма нищо лошо. Тези ваксини имат своите качества. Но когато те са, 100 пъти го казахме, когато се одобрят от Европейската комисия и от Агенцията по лекарство Европейската, те тогава могат да бъдат прилагани в България. А кога се очаква това да се случи? Имате ли някаква информация? Аз се питах и за избора, защото в момента реално имаше и забавяне на доставки на някои ваксини. В момента има ли избор реално от трите ваксини или която има, тя се слага? Мисля, че има избор и този избор ще си проличи буквално от тази седмица, защото чакаме нови количества на Pfizer, нови количества на Moderna и естествено нови количества на AstraZeneca, така че ще може наистина хората да избират. А има ли промяна в философията на вакцинирането, защото до сега се заделяше и за втора доза? Ще преминем ли, както и други европейски страни, всичко налично да се използва? Конкретно за ваксината на AstraZeneca има промяна на философията и тя е свързана с една публикация на Оксфордския университет от 1 февруари 2021 година, която казва, че ако между двете дози се изчака между 8 и 12 седмици да се направи втората доза, нараства броя на антителата и имунния отговор се увеличава. Тоест, по този начин, не както при Pfizer на 21-я ден или както е при Moderna на 28-я ден, а буквално до 60-я ден нараства възможността за имунен отговор на организма, натрупват се антитела, но трябва след не по-късно от 90-я ден да бъде приложена втората доза. Това нещо излезе съвсем отскоро и това ще промени, може би, и начина, по който действаме конкретно с ваксината на AstraZeneca. Тогава, понеже аз ви казах, че и на нашата Facebook страница пуснахме такава анкета сутринта, ще се вакцинирате ли? Така, коментарите, една голяма част от тях са и по-скоро въпросът е за така нареченото масово вакциниране. Кога личните лекари вече ще започнат да вакцинират желаящите? Личните лекари буквално могат да почнат от утре, ако искат с ваксината на AstraZeneca, защото тя е логистично много лесна за съхранение и за употреба. Но това пак зависи какво ще вземе като решение вакцинационния щаб, защото знаете, че сега включихме вече трета фаза от вчера. Най-вероятно, включвайки и четвърта фаза, което мисля, че няма да е по-късно от началото на март, тогава вече наистина ще трябва да започнат и по-сериозно да вакцинират личните лекари. Един от пациентите, от хората, които най-много се притесняват за ваксините, са тези с хроничните заболявания, но те пък от друга страна бяха и са най-уязвимата група за COVID-19. Какво им казвате на тях сега? Да изчакат още малко за вакциниране или... Не, не им казваме да изчакат. Тези, които имат онкологични заболявания, задължително трябва да направят консултация с техните лекуващи онколози или хематолози. А всички, които имат някакви придружаващи страдания и които в момента не са в обострена фаза, също могат да бъдат вакцинирани. Професор Балтов, има два популярни варианта. Или ще се разболееш, или ще се вакцинираш. Има ли и трети? Просто да не се заразиш. Някак си организмът ти да е такъв, че COVID-19 да не го лови. Нямам достатъчно данни, които да показват, че просто да не се заразиш действа в момента в България конкретно. Има много хора, които казваха в началото, аз съм го изкарал, няма проблем, нямам никакви проблеми. Добре, ама до края на 2020 година доста от тях се заразиха и го изкараха, защото смятаха, че са едва ли не по някакъв начин протектирани, но факт е, че има много хора, които са го изкарали безсимптомно. Надявам се, наистина, хората да разберат, че независимо от това, че някои го изкарват безсимптомно, много е важно да се вземат мерки за по-масова вакцинация. В смисъл да желаят да бъдат вакцинирани, защото вакцината няма да направи нищо лошо, напротив ще помогне да създадем този колективен имунитет. И ако ви върне към началото на нашия разговор, как системата се подготвя в момента и колко време има за да се подготви за евентуален нов натиск? Така наречената трета вълна. Системата е подготвена.
Не смятайте, че ние не сме готови. Беше издадена заповед още миналата седмица всичките системи в здравеопазването да бъдат, така да бъде направен един чек, ако мога така да се кажа, да знаем по болниците какво е положението, имат ли някакви необходимости допълнително да се зарадат, но реално няма болница, поне в София, когато бяхме на среща в петък при министър Ангелов, която да каза, че няма готовност да поеме, ако се наложи покачване на броя на хоспитализирани. А има ли болници, които закриха COVID отделения или премахнаха легла? Не, няма защото... такива болници. Всички болници работят с запазен 20% капацитет за болници с COVID. Разбира се, те в момента не са пълни, но ако има нужда, те веднага ще бъдат разкрити и запълнени. Като говорихме и за мерките, как се обяснявате тогава факта, че в Европа вървят към затягане, а нещата не се подобряват? Много споменавахме тук Португалия, например, и в колко тежко положение са, а пък тук някак си минаваме все още добре. Една от причините е точно този британския вариант, който е много по-заразен, ако може така да кажем. Това е една от причините, защото мерките, които бяха взети в началото, не отговарят на неговата разпространение на заразата. Тоест, той е много по-прилепчив и по-лесно се предава от човек на човек. Като говорихме за бъдещето вакциниране, особено масовото такова на желаещите, преди около месеца тук моя гост беше генерал Мутафчийски, тогава го попитах, няма ли нужда от такава онлайн система за заявяване за вакциниране, подобна има в Гърция и Сърбия. Не се мислеше още по такъв вариант, но сега вече ще има. Ще има такава система, надяваме се от 1 март тя да е факт и всеки, който желае, да може да се запише и да посочи евентуално къде ще се вакцинира и къде иска да се вакцинира. А въпросът е не е ли късно вече, защото вече личните лекари правят списъци? Не е късно, защото още протичат втора, трета фаза. Минат ли втора и трета фаза, ще бъде точно момента, в който може да почне да действа тази система. Професор Балтов, всички решения в тази извънредна ситуация бяха малко и на проба грешка на този принцип. Просто беше непознато. Кое беше повечето обаче? Грешките ли? Не, аз мисля, че системата и това, което се направи от щаба, беше изключително адекватно. И ако някой обвинява щаба, че не си е вършил работата, мисля, че греши. Има и колеги ваши, които продължават да, в тази има, посока. Да, разбира се, винаги ще има и инакомислещи, но когато фактите говорят и боговете мълчат, нали знаете как е? Какво ви питат пациентите най-често? Най-често ме питат кога ще свърши. И какво им казват? Еми, надявам се скоро. Какво да отговоря? Надявам се скоро, надявам се третата вълна да не е така, каквато беше втората. Много ми се иска наистина до края на март вече да имаме една много голяма група от хора, които са вакцинирани и които са протектирани, ако мога така да кажа. И следващото лято, това лято, което идва всъщност, да бъде нормално и всички да бъдем по-добре. Питам ви, защото винаги тук има съмнение. Те не казват всичко, нещо се крие, конспиративните теории знаете. Честен ли сте с хората, когато ви питат нещо? Аз нямам какво да крия. Когато си честен, ти нямаш проблем. Виж, когато не си честен, тогава имаш проблем. Благодаря ви. Надявам се, че в крайна сметка заедно ще се справим, защото имаше такива призиви. Нали? Бъдете здрави, да. И другото беше, че заедно ще излезем заедно от тази криза. Така че дано следващият ни разговор бъде по-оптимистичен. Благодаря и аз за поканата. Съвсем кратко прекъсване и към обещаната тема за Република Северна Македония и отношенията ни с Скопие, така че останете с нас. Както ви казах отново към отношенията София-Скопие, епизод пореден, този път акцент към езика. Тук е професор Ана Кочева от Института по български език към БАН. Здравейте! Добро утро! Да започнем от една информация, че Не плачи майко, не тъжи на Ботев се превръща в македонска народна песен, то без автор. Вярно ли е това? Това е вярно. Това е само върха на айсберга всъщност. За това, защото ние в книгата, която издаде Българската академия на науките за официалния език на Република Северна Македония, сме описали много такива примери и те наистина са чудовищно много на брой. Това, че Ботев е така да се каже препет,
това е термина, който се използва в Република Северна Македония, препеване на македонската норма, не е нещо, което ни изненадва, защото от мига, в който е създаден така наречения македонски книжовен език през 1944 година, тогава, когато всъщност е прекодифициран българския книжовен език, за да се създаде тази норма, започва една наистина лавинообразна подмяна на фактите, като се мине през творчеството на абсолютно всички възрожденски писатели, навсякъде където те се декларират като българи. Този етноним български просто се заличава. Сборниците български народни песни и на брати Миладинови, и на Марко Цепенков, и на редица други наши книжовници са наречени просто сборници или пък народни песни, или направо македонски народни песни. Граматиките, които са граматики на български език, пак създадени от български възрожденски книжовници, наричани в Македония предродбеници, това е термина възрожденец, също стават граматики на македонският език. И така достигаме съвсем естествено до стихотворението «Не плачи, майко, не тъжи» на Христо Ботев, което откриваме в речник на македонската народна поезия. И то звучи така. Нем жала и майко нем плачи, ке станам ази айдутин, айдутин майко бунтовник, че веке не траям и от този порядък накрая. Което, пак казах, не е изненадващо, защото песната пък за Райна княгиня, за Райна Попгеоргиева, също така откриваме в един сборник за македонски народни песни. Той се казва Малиш и пиянец, това са географски понятия, Малишевска тип планина. И то звучи последният начин. Тук леко перифразирам, разбира се, не мога съвсем дословно да го цитирам, но и я ми доведете Райна Попгеоргиева, Райна комитката, и аз ке я попитам, кой суши байрак от, кой мотори знак от, смърт или слобода. Но на прощаване, майце си, това са, така да кажа, емблеми на нашето осъзнаване и борба за освободителното ни движение и прочее, прочее. Тоест, ние тук в България го приемаме много лично. Ние го приемаме лично. От друга страна пък, ако помислим, всички ще си дадем ясна сметка, че това е начинът, по който там в Македония наистина се допират до тази поезия, наистина научават за нея, макар и да не знаят кой е нейният автор. Но въпросът ми е дали си присвояват и тази част от нашата история. Имам предвид Христо Ботев да не стане сега изведнъж македонски поет. Всичко би могло да се очаква в контекста на това, което се случва и в все по-голямата неотстъпчивост да се разговаря по историческите факти, включително и по тези от историята на езика, защото след известно затишие и известен отказ от термини като древномакедонски език, който съществуваше преди известно количество години в лингвистиката, сега отново се връщаме много назад, за да разберем, че братята Кирил и Методий и Свети Климент Охридски са създали всъщност старомакедонската азбука. Аз в началото започнах с нашата книга на БАН, която съвсем съзнателно е 60-ти страници, за да може лесно да се възприема, бързо да се чете, включително и от нашите партньори в Западна Европа, за които се твърди, че не познават проблема. Тя сега съществува и преведена на английски език. Но на тези 60-ти страници в Македония в много бърз и спешен порядък отговориха с 4 тома от по 7-800 страници. Това беше една много отчаяна реакция. Като един от тези сборници, които се написаха там, събраха се стари писания по-скоро, се нарича «Погледи за македонският язик» и в него целта е да се покаже континуитетът на македонският язик във време и простор. Тоест това, че той е започнал от 9 век. Да, ние знаем, че и на политическата сцена се пренесоха тези спорове за езика на Република Северна Македония. Ако се върнем малко няколко месеца назад, вие тук ни гостувахте и по тази тема за хартата на така наречената харта на македонския език. Изобщо, ние имаме ли достатъчно аргументи, доказателства, да кажем, че това всъщност е някаква диалектна форма на български език?
Ние имаме всички доказателства и аргументи на този свят, за да го кажем. То е не точно диалектна форма на български език. Аз казах, това е прекодифициран български книжовен език. И ще ви кажа защо не е диалектна форма. Тук малко се греши в общественото пространство, когато се артикулира, че македонският е диалект на български. Не, не е така. Да, в Македония е има много диалекти. Да. Но това, което се случва през 44-та година, когато се свиква първата езикова комисия, която трябва да изработи този нов език, е много показателно и ние сме го прочели в стенограмите, защото те са издадени тия стенограми от заседанията. Там всички много ясно си дават сметка, че този език не може да се създаде и да съществува по пътя на естествения развой. Тоест, на базата на един диалект или на повече диалекти, както е в случая с българския книжовен език, бавно и полека те се развиват и се кодифицира книжовен език. То по-скоро няма време да стане така. Точно това казват и те самите. Обществениците и писателите, казва един от участниците, Георги Киселинов се нарича, той създават езика, книжовният език, но ние няма време, ако сакаме да го създадем той и язик, да го чекаме. И той буквално така казва, ние нямаме време да го чекаме. Затова се взима книжовния български език, който се прекодифицира. Тоест, стилизира се диалектно, регионализира се, разбира се, влизат, изгонва се буквата «ъ», и навлизат 4 графеми от сръбската азбука, за която сега научаваме, че сръбският език ще се въвежда отново факултативно в училищата в Република Северна Македония. Но, професор Кочева, какво отговаряте тогава на твърдението, че да, и дори така да се е случило тогава, 40-те години, все пак този език е жив, той толкова години по-късно. Между другото, прави впечатление, дори когато слушаме сега колеги от Република Северна Македония или жители дори на Скопие, млади, имам предвид, много често ние не разбираме много какво те ни казват. Даже наши зрители казват, защо ни им слагате субтитри. Тоест вече този език не се ли оформи? Това са 70 години, в които целенасочено лексиката, защото става дума преди всичко за лексика в този случай, е много сърбизирана, влезли са изключително много чуждици и съвсем целенасочено, и разбира се, лексика от диалекти, които са много отдалечени от български език, съвсем целенасочено се прави всичко възможно, за да може той да се раздалечи от нашата българска книжовна норма. Когато говорим обаче за граматика, а това е гръбнакът на всеки език, там няма никакви спорове. Цялата структура на македонската норма е българска по своя характер. Добре, тогава кое най-много ни обижда и кое е абсолютно неприемливо и ние не можем и не трябва да отстъпваме? Що се отнася до език? Знаете ли, аз даже не съм сигурна, че ние сме чак до такава степен обидени. Ние по-скоро сме същисвани периодично от това, което става, защото в Скопие се работи по един метод. Той е привнесен от Белград. Немам докази, ама твърдим. И по силата на тази максима се развива цялата наука в Република Северна Македония. Аз до някъде ги разбирам, защото те няма какво друго да правят. Ако не манипулират историята на езика, ако не манипулират художествените произведения и включително българските граматики, въз основа на които са създадени македонските, много често дори няма никаква разлика и в примерите, т.е. плагиатство, казано с една дума, наистина ще се обезмисли тяхното съществуване. Те няма да има какво да работят, да, нашите но колеги. Превеждат примери от доста години назад до древността понякога, включително и за езика, откъде тогава какво казва, откъде е тръгнал този език, как е оформен. Да. Цялата тази манипулация, между другото, почива на изключително сериозни вътрешни противоречия, защото в тия стенограми, за които аз ви казах, те казват, македонският език е най-младият език в Европа. Изведнъж се оказва, че този най-млад език в Европа има хилядолетна история. Стига до 9 век. Македонист номер 1, обявен от тях на 20 век, Кръста Мисирков, един от идеолозите всъщност на македонизма, който е написал книгата за македонските работи, в края на живота си се отрича от цялото си творчество и казва, ние всички сме българи. Аз говоря
за след 44-та година. Говорим на български език, църквата ни е българска, празниците ни са български. Накараха ни да празнуваме празника на Свети Сава, който е сръбски, а ни отнеха Кирил и Методий и Линденското въстание. Така че противоречията са вътре и в рамките на един и същи човек много често. И това е една много голяма драма, между другото, която ние тук понякога хумористично възприемаме от гледна точка на нейните проявления, но аз си давам сметка, че всеки здравомислещ човек, който е попрочел нещо по-различно от това, което пише в техните учебници, със сигурност се е замислил и трудно може да се обясни защо се случва всичко това. Да, това е въпросът. Защо? Защо спрямо Сърбия има подобно отношение, включително и сега казвате, ще се учи отново сръбски език, пренаписват и ще превеждат учебници, културата на Сърбия и така нататък. А с България няма такова нещо. Защо? От 1913 година Македония е включена в състава първо на кралство на сърби, хървати и словенци. И то дори не като Македония. Тогава идеята е било много бързо тия хора да станат южни сърби. Затова частта се наричала Вардарска бановина или Кралска бановина. Впоследствие обаче се оказва, че българската идея много трудно може да се изтръгне. Това го казват самите сърби. И за това на нейно място всъщност започва да се налага македонската идея. Сепаратистично раздели и владей. Това е принципа. След това, по време на Втората световна война, знаете, че за кратко България администрира тези области, буквално за 2-3 години, така че колкото и да е била жива тази идея, все пак не е имало достатъчно време, за да може в училищата нещата да си дойдат на мястото. И след 44-та, отново вече Македония, влизайки в границите на Федеративна социалистическа република Югославия, мисля, че такава беше абревиатурата, като РСМ тогава, Република Социалистическа Македония, започва бавно да се сърбизира. Не, че това е доведено до край, но във всеки случай има сериозни примери за всичко това. А тук нашите учени, нашите политици пропуснаха ли някакви възможности, за да се поправи всичко това, което казвате? Впрочем, ето сега Българската национална телевизия вече ще се предава в Република Северна Македония, но по принцип това е проблем от години, че там просто българска телевизия не достига. Това е така. Аз наистина стискам палци да се случи това ретранслиране, защото, доколкото знам, е имало и други възможности във времето да се гледат български телевизии, но на практика това не е станало. България има своите сериозни грешки и едни от тези грешки, разбира се, са от същата тази 44-та година, когато и тук се прави правописна реформа и пак с тази цел. Максимално двете норми да се разграничат, така че да няма нищо общо помежду им. Или пък с тази идея в Пиринска Македония населението да бъде обявено за не българско, а македонско, в резултат на което днес от ОМО и Линден и други подобни организации от по един файтон хора се опитват да измислят някакво македонско малцинство. Така че ние не сме спрели да показваме и да посочваме нашите грешки, но разбира се, това не означава, че трябва да се манипулират историческите и научните факти. Ами да започнем от там, да кажем, че на прощаване майци си имат автор и той е Христо Ботев, българи на Христо Ботев. И не само това, всичко това, което сега се печата, а сега ще излезе всеки момент от печатница и една бяла книга за езиковия спор, на чиято корица стои тържествено буквата Ъ, изгонена от македонската графика. В тази бяла книга има автори и македонски българи от Република Северна Македония. Така че лека по лека надявам се да почнат да се разтварят вратите. Надяваме се, защото нашите народи са толкова близки и всичко това, което се случва в момента, е толкова жалко. Ами, общо взето, всеки трети българин има род от Македония. Егейски или И са толкова много пък гражданите на Република Северна Македония, които искат българско гражданство, доказвайки свой български произход, искаме да кажем, защото за да получиш българско гражданство, точно това доказваш. Даже понякога доказват и нещо, което не е съвсем така, защото и доста граждани на Република Северна Македония от албански произход се опитват да станат български граждани. Да, интересни парадокси, за които отново ще говорим. Много ви благодаря за този анализ в деня започва. Знаете, уважаеми зрители, миналата седмица в рубриката ни
акценти. Ви показахме първата част на интервюто с Уилям Магуд, генералният директор на Агенцията за ядрена енергия. Днес ще видите втората част. Как агенцията си сътрудничи с други международни организации? Какви са ядрените технологии на бъдещето и какво е посланието към България като новоприет член? Вижте. Агенцията за ядрена енергия се намира в Париж. Създадена е още през 1958 година с цел развитие на ядрената безопасност и ядрените технологии. Всички държави членки, заедно с стратегическите партньори като Китай и Индия, оперират почти 90% от инсталираните мощности в света. И двете организации имат сходни мисии. Заедно работим за осигуряване на ядрената безопасност, за осигуряване на достъпа на държавите до информация. Мисля, че се различаваме в две направления. Първото е свързано с членството. Наши членове са държави с най-задълбочения опит. Разговорите и дискусиите, които имаме, са повече между държави като Канада, Франция и Япония. Що се отнася до дискусиите в Международната агенция за атомна енергия, там се включват държави с по-ограничен опит в ядрената сфера. Често пъти казвам, че ако Международната агенция за атомна енергия не съществува, ние трябва да я създадем. Тя е критерия по много въпроси в ядрената безопасност. Международната агенция за атомна енергия задава стандартите за безопасност. Те са базата, върху която държавите създават ядреното си законодателство. За държави, каквито са, например, Франция или Испания, и които имат задълбочен опит в експлоатацията на ядрени централи, тези стандарти по безопасност биха били референтни, но експлоатацията се осъществява съобразно специфични регулации, базирани на дългия опит в тези държави. Но за държави, които са начинаещи, да речем, от Близкия изток, които експлоатират ядрени централи за първи път, тези стандарти са чудесна отправна точка, от която да започнат. Ние работим близко сътрудничество с Международната агенция за атомна енергия. Присъстваме на всички техни срещи. Те участват в нашите. Срещаме се на високо ниво, повече от два пъти годишно, за да координираме работата си. Аз се срещам периодично с генералния секретар Гроси. Поддържаме изключително добри отношения. Ако разгледаме държавите света, които експлоатират атомни електроцентрали, ядрената енергия със сигурност би била сметна полза за икономиката. Виждал съм ядрени централи, изградени в общности, които са бедни, които нямат добри училища и достъп до добра инфраструктура. Но имат ядрени централи заради възвръщаемостта на приходите от такива съоръжения. Хората търсят сфери, в които да инвестират инженерна мисъл, наука, за да подобрят училищата и инфраструктурата. Още един пример. Ако погледнем какво се случва в Обединеното кралство, там се изгражда Hinkley Point C, ядрена електроцентрала. Бях изключително впечатлен да видя всички млади хора, които се обучават на различни умения. Тези умения те ще могат да използват и в ядрената индустрия, и извън нея. Това са променящи живота възможности. Смятам, че това е от полза за експертизата на регулаторните организации. Когато бях регулатор и част от регулаторната комисия на Съединените щати, това върху което се фокусирах беше способността на регулаторните организации по света да вземат собствените си решения на база на техническите данни, независимо от политическите фактори и независимо от общественото мнение. Обществото трябва да е ангажирано, но когато става дума за регулаторни решения, те трябва да бъдат вземани на техническа база. Иначе регулаторите биха били просто още едни политици. Регулаторите вземат трудни решения, често непопулярни.
Регулаторът трябва да бъде затворена структура, за да бъде свободен да взема решения. И разбира се, необходимо е адекватно финансиране. Мисля, че най-простичката дефиниция за култура на безопасност е разбирането, че всеки, който работи в ядрената област, независимо дали в атомна електроцентрала или в сферата на анализите, или просто доставя оборудване, те всички носят отговорност за безопасността. В ядрената индустрия, и това е уникалното в сравнение с другите индустрии, осигуряването на безопасността е лична отговорност и това е постулат. Всяко лице във всяка организация, независимо дали е младши или старши служител или ръководен персонал, всеки има своя собствена отговорност. Според мен енергийната сигурност е способността на държавата да разбере, че това е част от икономическото благоденствие на бъдещето и да осъзнае откъде идват енергийните ресурси на света. Идват ли тези ресурси от източници, които са уязвими, могат ли да бъдат манипулирани без това да бъде установено от държавата? В много държави от Европейския съюз енергийната сигурност не се разглежда спрямо всеки вътрешен енергиен източник, защото държавите са взаимно свързани и са обвързани като близки съседи. Но в останалата част на света отношенията са други. Държавите не искат да разчитат на външни източници на електричество. От друга страна, много важно разбиране на Европейската комисия е, че когато планират своето бъдеще, държавите следва да осмислят какво се случва в по-голямото съседство. Така че Европейската комисия има много оригинален подход за планиране. Тя знае, че когато планира внос на електричество, то би било предмет на износ от място, където трябва да се разчита много. Така че енергийната сигурност е да знаеш кой е източникът и доколко е надежден, така че дълго да можеш да разчиташ на тези доставки. Смятам, че в бъдеще новите ядрени технологии ще имат предимства, такива като малките модулни реактори и реакторите четвърто поколение. Сега нашите членове обсъждат как да внедрим тези технологии, как да разположим малките реактори, които наистина са технология, променяща световната игра. Вярвам, че днес можем само да видим хоризонта, но в следващите 5-10 години тези технологии ще бъдат все по-близо и по-близо. Вярвам също в съответствие с нашите анализи и анализите на другите международни организации, че комбинацията между възобновяема енергия и преносими ресурси, каквито са ядрените, е пътя към бъдещето. И ако решим да редуцираме въглеродните емисии до 2050 година, както са обещали много държави, мястото на ядрената енергия изглежда доста ясно. Най-стойностното, което сме научили от опита си в ядрения сектор, е, че прозрачността и ангажираността на обществото са нашите ключови ценности. Обществото има роля в процеса по вземане на решения. То просто не само трябва да бъде информирано, но да участва в този процес. И сме виждали в много държави, включително и моята собствена Съединените щати, как когато се опитват да вземат такива решения неповлияни от обществената загриженост или пък без изобщо да информират обществото, тези решения се оказват неустойчиви във времето и нямат бъдеще. Най-добрата практика сме виждали в държави като Финландия в процеса на изграждане на първото дълбоко геоложко хранилище, може би в света, за отработило гориво. Някои конвенции, като конвенцията за ОВОС в трансграничен контекст, насърчават този диалог. Научили сме нещо от опита си. Повече да ангажираме обществото не само заради отговорността и не само заради конвенцията, а защото това е правилното нещо, което да се направи. Yeah.
Агенцията отбеляза своя 60-ти юбилей преди две години, така че предхождаме Организацията за икономическо сътрудничество и развитие в сегашната й форма, но ние сме много обвързани. Управляващия съвет на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие одобрява нашия бюджет. Членството в двете организации е различно. Смятам, че ще продължаваме бавно да се разрастваме, но това не е задължително. Смятам, че би било полезно за други държави да могат да се присъединят към Агенцията за ядрена енергия. Всъщност, сега провеждаме разговори с някои от тях. Мисля, че ще нараснем с 4 или 5 държави за определен период от време. Но съм убеден, че мисията ни ще остане същата. Единственото нещо, което се променя, са технологиите. Но разбиранията за основите на ядрената индустрия водят началото си от времето на Мария Кюри и преди това. И те са основата на разбирането за това как работи синтеза, как работи радиацията и как да ги прилагаме. Но що се отнася до развитието на технологиите, то ние сме ангажирани с това. Посланието ми към България като новоприет член би било да бъде ангажирана. Нищо не е по-важно от това да участва в разговорите, които се провеждат под егидата на Агенцията за ядрена енергия. Разполагаме с най-добрите световни експерти в областта на ядрената наука и технологии, радиационната защита, погребването на радиоактивни отпадъци. И единственият начин да се черпят ползи от дискусиите и анализите е да имате своите експерти там, на масата. Така че ангажираност, ангажираност, ангажираност. Това е най-важното. Нямам търпение да приемем първите български граждани тук като членове на делегациите и евентуално като част от нашите служители. Финал на предаването, да обобщим данните от анкетата ни днес. Питахме ви, ще се вакцинирате или? Повечето от гласовете са в положителна насока, че да, хората ще се вакцинират. Ето ги и резултатите. 152 за, 119 против. Доста коментари и въпроси също така предизвика този въпрос в днешната ни анкета. Да, ще се вакцинирам, но съм излагана, нямам избор на вакцина. Предварително са договорени и количества от определени вакцини, пише Ваня Пенева. Цетан Симеонов, изпитвам особена радост, като чуя, че много хора не искат ваксини, иронично казва той. Кристина Ронкова, да, пост-ковид реакциите на организма изборява тя. Разбира се, има и доста шеговити коментари. Може да прочетете и няколко вица, свързани с COVID-19 и ваксините. Така че благодарим ви за всичко това, което ни написахте и в днешния ефир. Надявам се, че част от отговорите получихте и в днешното ни предаване. Разбира се, ще продължаваме да задаваме тези въпроси, които ви вълнуват. Сега въпрос към Мария и Стефан. Какво ще видим в 100% будни в следващите 2 часа в ефира на БНТ? Добро утро! Добро утро и от нас! Здравей. Под една или друга форма, под един или друг смисъл, ние ще продължим темата за ваксините, но ще си говорим за сертификат за вакцинация и всъщност какво точно представлява електронното здравно досие, какво трябва да знаем за него, как да влизаме и да го проверяваме. Нещо, което наистина ще повдигне малко националното ни самочувствие. Ще говорим за българинът, който оформи автомобилните вкусове на света. И магнитните бури, една така мощна тема. Задават ли се те през февруари, кои са точно датите, най-вече какво трябва да знаем, можем ли да се предпазим и как ще се отразят върху организма ни. Разбира се, ще говорим за първия планетариум, който отвори врати в София. Тук ще се зарадваме изключително много на звездите, които разстоянието между нас и тях е ето толкова. Добре. Ето толкова ние приключваме, но само с този анонс, защото продължаваме веднага след новините в 9 до 11. Точно така, Румен Йовчев вече ви очаква, уважаеми зрители в студиото, за да ви каже важното до този час. До утре, точно в 6.